А между другото, Баир не се смяташе за мъдрата с най-силна воля. Тази чест се падаше на една още по-стара жена, Сурилея, от септата Джарра на Чарин Аил. Мъдрата от твърдината Шенде можеше да прелива по-малко от повечето новачки, но беше в състояние да направи всяка мъдра покорна като Гай Шайн заради най-малката простъпка. И не само, че можеше, ами и го правеше. Не. Нямаше никакъв смисъл да се притеснява от това, че мъдрите могат да бъдат заплашени. Разбираемо е, че искаш да опазиш вашите земи. Вмет на Баир. Но Ранд Алтор очевидно не смята да ни поведе за наказание. Никой, който се подчини на оня, що иде с зората и на Ил, няма да пострада. И толкова. Как иначе? Загрижена съм не само за опазването на човешки живот и на държавите. Моарейн стри с пръст под талчелото си с царствен жест но гласът й остана плътен като на Мелайне. Ако го позволите, ще бъде гибелно. Замисъл от толкова години е на път да даде плодове. А сега той може да провали всичко. Замисъл на бялата кула, вметна Амис. Тези замисли нямат нищо общо с нас. Ние, както и останалите мъдри, трябва да се погрижим за благото на Аил. Ще се погрижим Аилците да сторят това, което е най-добро за Аил. Егвин се зачуди, какво ли биха казали вождовете на кланове за всичко това. Разбира се, те често се оплакваха, че мъдрите се месят в работи, които не са техни, тъй, че това вероятно нямаше да ги изненада. Вождовете до един изглеждаха волеви и интелигентни мъже. Но тя не вярваше, че имат повече шансове срещу съюзените мъдри, отколкото селският съвет у дома срещу женския кръг. Този път обаче Моарен беше права. Ранд, понечи да се намеси Егвин – но Баир я прекъсна сурово. Ще чуем какво имаш да ни кажеш по-късно, момиче. Това, което знаеш за ранталтор, е ценно, но сега ще стоиш мирно и ще слушаш, докато не те поканят да говориш. И не дей да ми се мусиш, такава, че ей, сега ще ти предпишат чай от синкавица. Егвин отвърна с мълчалива гримаса. Уважението към Майес Седай, макар и уважение между равни, почти не включваше ученичката. Дори да вярваха, че наистина е Айес седай. Във всеки случай, тя предпочете да задържи езика зад зъбите си. Байр беше в състояние да я накара да й донесе турбата с билки и да си свари сама неописуемо горчивия чай. Нямаше никакво друго предназначение, освен да лекува цупене, мусене или каквото още не се харесаше на мъдрата, което се постигаше единствено благодарение на горчивината му. Авиенда я потупа утешително по рамото. Обедени ли сте, че това няма да е гибелно и за самите илци. Сигурно беше много трудно да придаваш на гласа си хладина като на планински ручи, когато си лъснала от главата до петите от собствената си пот. Моарейно обаче, изглежда, изобщо не се затрудняваше. Отново ще се повтори илската война. Вие ще убивате, ще опожарявате и ще плячкосвате градове както тогава, докато не настроите всеки мъж и жена срещу себе си. Петината си я взимаме по право. Ай, е, седай, заяви Мелайне и отметна дългата си коса, за да може да затърка с тайрата гладкото си рамо. Натежала от парата, гъстата и коса блестеше като коприна. Не сме взели повече дори от дървоубийците. Очтивият поглед, който хвърли на Моарейн, беше твърде многозначителен. Знаеше, че тя е Кайриенка. Вашите крале и кралици прибират не по-малко под формата на данъци. А когато държавите се обърнат срещу вас, настоя Муарейн по време на Аилската война, Обединените държави ви принудиха да отстъпите. Това може да се случи отново, с големи жертви и от двете страни. Никой от нас не се бои от смъртта, а я е седай, увери Амис, усмихвайки се така мило, сякаш обясняваше нещо на малко детенце. Животът е сън, от който всички ние трябва да се пробудим преди да засънуваме отново. Освен това, само четири клана пресякоха тогава драконовата стена под водачеството на Джандуин. Сега тук вече са шест, а ти сама твърдиш, че Ран Тао Тор смята да привлече всички кланове. Пророчеството на Руидин казва, че той ще ни прекърши. Искрата в зеленоокия поглед на Мелайне можеше да е предназначена за Муарейн или пък да означава, че съвсем не е толкова примирена, колкото си даваше вид има ли значение дали това ще стане тук или отвъд драконовата стена. Така ще го лишите от всякаква подкрепа на народите, западно от драконовата стена, каза му Арейн. Изглеждаше спокойна, както обикновено, но остротата в тона и подсказваше, че е ядосана. Той има нужда от тяхната подкрепа. Той има подкрепата на народа на Аил. Изтъкна и Баир с крехкичкия си неумолим гласец. Наблягаше на всяка дума с енергично оттъркване на кожата си с тънкото метално стъргало. Клановете никога не са били един народ, но сега той ни превърна в такъв. Няма да ти съдействаме да го превърнеш в такова нещо, Моарейн седай, добави Амис също така твърдо. Сега вече можеш да ни оставиш, Айе седай, ако обичаш, каза Баир. Вече обсъдихме това, което искаше. Ще продължим и утре. Колкото е и учтиво да беше произнесено, все пак си беше подкана да напусне. Ще ви оставя, отвърна му Арейн, отново с царствено спокойствие. Изрече го така, сякаш беше нейно лично решение. Вече беше привикнала с навика на мъдрите да й показват изрично, че не признават авторитета на кулата. Имам други неща, за които трябва да се погрижа. Последното сигурно си беше чистата истина. Нещо свързано с Ранд, най-вероятно. Егвин прояви достатъчно благоразумие да не попита ако Муарейн искаше тя да го научи, щеше да й го каже, а ако не? Ако не, щеше да получи някакъв хлъзгав отговор заради възбраната на тая седа и да лъжат, или пък щеше да й се отвърне грубо, че не, не е нейна работа. Моарейн много добре знаеше, че Егвин седай от зелената аджа си е чиста измама. Пред хората търпеше лъжата, но иначе поставяше Егвин на мястото, което и се полагаше всеки път, когато това я устройваше. Веднага, що Муарейн излезе, Причинявайки моментен полъх на мраз, Амис каза: А Виенда налей чая. Младата Аилка се сепна и отвори устата си на два пъти, преди да успее да промълви плахо, но аз още не съм го сварила, след което бързо използя от шатрата на четири крака. Вторият мразовит повей замагли парата. Мъдрите се спогледаха почти толкова слисани, колкото беше авиенда. както и Егвин. Авиенде изпълняваше дори най-трудните си задължения безукорно, макар и не винаги цъфтяща от радост. Нещо много сериозно трябваше да я е обезпокоило, за да забрави да запари чая. Мъдрите винаги искаха чай, още пара, момиче, каза Мелайне. Това беше за нея, съобрази Егвин, нали Авиенда беше излязла. Тя пъргаво скочи да наплиска вода върху камъните и преля, за да ги загрее още, както и котела. Докато не чу как камъните запукаха, а котелът излъчва горещина като фурна. Тлъсти облаци, гореща пара се завихриха и изпълниха шатрата до предел. Ами скимна одобрително. Двете смелайне, естествено, можеха да видят сиянието на Сайдар, което я бе обкръжило, въпреки че тя самата не можеше. Мелайне продължи невъзмутимо да се търка със своята стаера. След като се освободи от дверния извор, Егвин отново си седна на мястото, наведе се към Баир и зашепна. Сбъркала ли е нещо Авиенда? Не знаеше как щеше да се почувства самата Авиенда, ако я попита, а не искаше да я притеснява, дори и зад гърба й. Баир не изпитваше подобни огризения. Имаш предвид синините от бича, каза старата най-невъзмутимо. Дойде при мен и ми каза, че днес е излъгала два пъти, макар да не пожела да сподели пред кого и за какво. Беше си нейна лична работа, разбира се, щом като не е излагала някоя мъдра, но настояваше, че честа и изисква да претърпи тох. Тя те е помолила да я ахна егвиин и не успя да довърши. Баир Кимна, сякаш за нея в тази случка, нямаше нищо ненормално. Шибнах и още няколко къмшика допълнително за това, че ми отвори работа. Ако е бил замесен Джи, нейният дълг не е моя работа. Най-вероятно нейните така наречени лъжи са някаква дреболия, Засягаща единствено Фарда Рейс Май. Девите, дори бивши Деви, понякога са не по-малко суетни от мъжете на тази тема. Амис и много многозначително, което и гъстата пара не можа да скрие. Също като Авиенда, Амис някога беше била Фарда Рейс Май, преди да стане мъдра. Егвиен изобщо не познаваше аилец, който да не е суетен на тема Джия е Тох от нейна гледна точка. Но чак толкова. Изглежда всички аилци просто бяха побъркани. Междувременно Баир бе сменила темата. Напоследък в триделната земя има много повече изгубени, отколкото мога да си спомня да е имало някога. Обърна се тя към всички в шатрата. Така аилците винаги наричаха калайджиите, народато Атан. Бягат от неприятностите отвъд драконовата стена. Презрението в гласа на Мелайне бе неприкрито. Чух, рече замислено Амис че някои от онези, които побягнаха в замъглението си, са отишли при изгубените и са помолили да ги приемат. Последва дълго мълчание. Сега всички вече знаеха, че Туатан имаха същия происход като самите тях, че са се отцепили от тях още преди Аил да прекоси гръбнака на света на път за пустоща, но това знание само бе задълбочило неприязан им. Той наистина носи промяна. Прошепна дрезгаво Мелайне сред парата. «Мислех, че сте се примирили с промените, които носи», каза Егвин с глас, изпълнен със съчувствие. Сигурно им беше много трудно да разберат, че целият им живот е отишъл на празно. Почти очакваше да й кажат отново да си държи езика, но това не се случи. «Примирили», промълви Баир, сякаш опитваше думата на вкус. «По-добре ще е да се каже, че ги понасяме, доколкото ни е по силите. Той всичко подлага на превращение» отрони огрижено Амис. Руидин. Изгубените. Отчаянието за мъгляването на умовете. Да се кажат неща, които не биваше да се споменават. Мъдрите, както и всички останали аилци, впрочем, все още изпитваха затруднение да говорят за тези неща. Девите са се скупчили около него така, сякаш му дължат повече, отколкото на собствените си кланове. Добави Баир, за първи път от толкова време допуснаха мъж под покрива си. За Мика Мис, като че ли се накани да каже нещо, но всичко, което знаеше за делата на Фар Дарейс Май, го споделяше единствено с онези, които бяха или са били някога деви на копието. А и вождовете вече не ни слушат както по-рано, измърмори Мелайне. О, за съвети молят както винаги. Все още не са оглупели напълно. Но Байл вече отказва да ми каже какво е казал на Ранд Алтор или какво Ранд Алтор му е казал. Отвръща ми да питам Ранд Алтор. Арант, Алтор ми казва да питам Баел. Той винаги е бил опърничав, раздразнителен мъж, но напоследък съвсем се е разпасал. Понякога ми се дощява да го ударя по главата с някоя дебела тояга. А мис и Баир се изкикотиха, сякаш бяха чули нещо много смешно. А може би просто им се искаше да се посмеят, за да забравят за малко за промените. Само три неща можеш да направиш с такъв мъж, изкиска се Баир. Да стоиш на страна от него, да го убиеш или да се омъжиш за него. Мелайне внезапно се вкочани и загорялото й от слънцето лице поруменя. За миг Егвин си помисли, че златокосата мъдра, е и сега ще изстреля от устата си думи, по-нажежени и от лицето й. Но в този момент хапещият мразовит полъх възвести връщането на авиенда. Понесла изящен сребърен поднос с жълта гледжоса на кана за чай, тънки чашки от златист, порцелан на морския народ и мраморно бурканче с мед. Все още трепереше, докато наливаше чашите. Сигурно не си беше направила труда да си наметне нещо отвън и припряно раздаде чашките и меда. За себе си и за егвин не наля чай, докато Амис не я подкани да го направи, разбира се. Още пара, каза Мелайне. Хладният въздух, изглежда, бе поохладил и настроението й. Авиен да постави чашката си на пода, без да я пълни, и запълзя към кратуната, явно старайки се да възмезди пропуска си с чая. Егвин, каза Амис, отпивайки от чашката си. Как би го приел Ранд Алтор, ако Авиен да го помоли да й разреши да спи в спалнята му? Авиен да замръзна с кратуната в ръка. В спалнята му? Зяпна Егвин. Не можете да искате от нея да направи такова нещо? Не можете. Глупаво момиче, промърмори Баир, не искаме от нея да сподели постелята му, но дали той ще си помисли, че го моли точно за това, дали изобщо ще го позволи, мъжете в най-добрия случай са странни същества, а той не е отрасъл сред нас, така че е дори по-странен, той със сигурност не би си помислил подобно нещо. Изломоти набързо Егвин и добави малко по-спокойно. Не смятам, че ще си го помисли, но не е редно. Просто не е редно. Моля ви да не искате това от мен. Отроня Виенда с много по-хрисим гласец, отколкото Егвин можеше да допусне, че е способна да докара. Плискаше вода с резки жестове и облаците пара пак взеха да се кълбят. През последните няколко дни изучих твърде много, след като не се налагаше да си губя времето при него. Откакто позволихте на Егвин и Моарен да ми помагат с преливането, се учат дори по-бързо. Не, че те ме учат по-добре от вас, разбира се. Добави тя припряно, но много искам да се уча. Пак ще се учиш, каза Мелайне. Няма да е нужно да стоиш до него неотлъчно. Приспособиш ли се? Уроците ти няма да се забавят особено. Все пак не учиш докато спиш. Не мога, изломотия Виенда, свела глава над кратуната. После добави по-високо и малко по-решително. Няма да го направя. Тя вдигна глава и очите й се превърнаха на синьо-зелени пламъци. Отказвам да бъда там, когато пак привикал Нази Фръцла и Зендре под завивките си. Егвиин я изгледа невярващо. И Зендре беше чула и с цялата си душа не бе одобрила. Скандалния начин, по който девите държаха жената гола. Но това. Не искаш да кажеш, че той млък и сплющя като къмшик гласът на баир. Синеокият и поглед можеше да струши камък. И двете да мълчите, и двете сте млади, но дори девите би трябвало да знаят, че мъжете могат да се държат глупаво, особено когато не са прикрепени към някоя жена, която да ги напътства. Радвам се, вметна сухо Амис, че вече не сдържаш толкова здраво чувствата си, а виенда, колкото до това, девите понякога са не по-малко глупави от мъжете. Много добре си го спомням и все още ме притеснява. Освободените чувства замъгляват за миг разума, но задържаш ли ги, могат да го замъглят завинаги. Просто се старай да не ги освобождаваш твърде често и да ги държиш под контрол, когато е най-добре. Мелайне се наведе напред и се подпря на ръце. Подта челото и закапа върху котела. Знаеш съдбата си, Авиенда. Един ден ти ще станеш мъдра с огромна сила и огромно влияние, ако не и повече. В теб и сега има твърде много сила. Разбрах го още при първото ти изпитание и тя ще ти помогне в това. Моята чест изхриптя авиенда и преглътна, без да може да продължи. Присви се гушнала кратунката до гърдите си, сякаш всичката чест, която искаше да защити, се съдържаше в нея. Шарката не разбира от джие тох, получи я баир с нищожна нотка, съчувствие, ако изобщо я е имаше. Само от това, което трябва да е и ще бъде. Мъже и деви се борят срещу съдбата, дори когато е ясно, че шарката ги втакава въпреки личната им съпротива – но ти вече не си фар, дарей с май. Време е да се научиш да яхаш съдбата. Едва след като се покориш на шарката, ще бъдеш способна да контролираш посоката на своя живот. Бориш ли се с шарката, ще те втъче макар и на сила. И ти ще намериш само нещастие и болка там, където би могла да изпиташ удовлетворение. За Егвин това до голяма степен прозвуча като наставленията, които бе слушала във връзка с единствената сила. За да контролираш Сайдар, най-напред трябва да му се покориш. Съпротивляваш ли се, той ще те връхлети неудържимо и ще те обладае. Но всичко това все още не обясняваше защо искаха от Авиенда да направи това. Отново ги попита и добави. Все пак не е редно. Вместо отговор Амис каза. Ще й откаже ли Ранталтор? Ние не можем да го принудим. Баир и Мелай не гледаха Егвин също толкова напрегнато, колкото и Амис. Нямаше да й кажат защо. По-лесно беше да накараш един камък да проговори, отколкото да измъкнеш нещо от устата на една мъдра въпреки волята й. Авиенда да оглеждаше съсредоточено и много упорито пръстите на краката си. Много добре знаеше, че мъдрите ще постигнат своето по един или друг начин. Не знам, отвърна замислено Егвин. Напоследък не го познавам така добре, както по-рано. Съжаляваше за това, но толкова много неща се бяха случили в последно време дори да изключеше това, че вече го обичаше само като брат. Нейното обучение в кулата, както и тук, беше променило някои неща точно толкова, колкото неговото превръщане в това, в което се бе превърнал. Ако му предложите приемливо основание, може би. Струва ми се, че той харесва Авиенда. Младата Аилка отрони тежка въздишка, без да вдига очи. Приемливо основание. И сумтя Баир. Когато бях момиче, всеки мъж щеше да цъфне от радост, щом някоя млада жена прояви към него такъв интерес. Щеше сам да изприпка да набере цветята за брачния и венец. А да се сепна и изгледа мъдрите с явно все още незагасналата си ярост. Е добре, ще измислим ние основание, каквото дори един мъж, отраснал във влажните земи, ще може да приеме. Остават още няколко нощи до оговорената ти среща в Тел Айеран Риот, каза Амис. Този път с Нинив. Тази може да научи много, вмет на Баир, стига да не беше толкова опърничава. До тогава нощите ти са свободни, каза Мелайне. Ще рече, ако не се пъхаш в тел, а еран риот без нас. Егвиин се досети, какво предстои. Разбира се, че не, отвърна им тя. Правила го беше, но съвсем маничко. Ако си беше позволила малко повечко, със сигурност щяха да разберат веднага. Успяла ли си да се добереш до сънищата било на Нинив или на Елейн? попита Амис. Ей така, между другото. Не, Амис. Намирането на нечи и чужди сънища беше много по-трудно, отколкото пристъпването в Тел Айеран Риот, света на сънищата, особено ако този някой се намираше много далече. По-лесно беше, когато са по-наблизо и когато ги познаваш по-добре. Мъдрите все още настояваха да не влиза в Тел Айеран Риот, без те да са с нея, но влизането в чужди сънища може би беше също толкова опасно по свой начин. В тела Еран Риот, тя до голяма степен можеше да контролира както себе си, така и нещата наоколо, стига някой от мъдрите да не поемеше нещата. Способността й да владее Тел Айеран Риот нарастваше, но тя все още не можеше да се сравнява с тях. В нечий сън обаче човек се превръщаше в част от съня. Изискваше се неимоверно усилие да не се държиш така, както му се иска на сънуващия, а така както го изисква самият сън, и понякога не се получаваше. Мъдрите много предпазливо се стараеха да не навлизат дълбоко в сънищата на Ранд, когато ги следяха. Но въпреки това настояваха тя да се научи. След като бяха приели да я учат на сънебродство, смятаха да я научат на всичко, което знаеха. Не че се съпротивляваше, но няколкото пъти, в които я бяха накарали да се упражни, веднъж с самите тях и веднъж с Руарк си беше истинска мъка. Мъдрите владееха в изключителна степен собствените си сънища, така че това, което и се случи там, казаха и, че са го правили, за да й покажат опасностите, си беше изцяло тяхно деяние, но се беше изумила в съня на Руарк, когато разбра, че той си я представя почти като дете, като най-малките си дъщери и в един фатален миг за малко щеше да загуби самоконтрол. След това изпитание тя наистина бе започнала да се държи пред него като малко дете. Не можеше да погледне възрастния мъж, без да си спомни, че е подарил кукличка за това, че се учи прилежно. И беше толкова доволна от подаръка, колкото и от похвалата му. Наложи се Амис да дойде и да я отвлече от щастливата й игра с кукличката. Това, че Амис го бе научила, беше достатъчно неприятно, но на всичко отгоре Егвин подозираше, че и Руарк го помни. Трябва да продължи опитите, каза Амис. Ти имаш необходимата сила, за да ги достигнеш, колкото и да са далеко. И никак няма да ти навреди да разбереш как те виждат те. Виж, за последното тя не беше съвсем сигурна. Елейни беше приятелка, но Нинив бе премъдрата на Емондово поле през по-голямата част от детството й. Подозираше, че сънищата на Нинив за нея ще са още по-неприятни, отколкото този на Руарк. Тази нощ ще спи извън шатрите, продължи Амис не много далече, би трябвало да ме намериш лесно, ако се опиташ. Ако не сънувам за теб, ще поговорим за това утре. Егвиин едва потисна пъшкането си. Ами се беше отвела в сънищата на Руарк. Тя самата бе останала там само за миг, колкото да разбере като каква все още я вижда Руарк, непроменена, досущ като младата жена, за която се бе оженил. И мъдрата до сега винаги беше спала в същата шатра, когато я караше да опита. Добре, каза Баир и потърка длани. Вече чухме каквото искахме да чуем. Вие можете да останете колкото си искате, но аз вече се чувствам достатъчно чиста, за да се пъхна под одеялата. Не съм толкова млада като вас. Млада или не? Тя сигурно можеше да ги надбяга всичките и да ги носи на ръце по останалата част от пътя. Докато Баир ставаше, Мелай не проговори и странно за нея, някак колебливо. Имам нужда, трябва да те помоля за помощ, Баир и теб, Амис. Баир отново седна и двете с Амис загледаха Мелайне с очакване. Искам да ви помоля да си поговорите с Доринда за мен. Последните думи се изляха на пористо. Амис се охили широко, а Баир изграчи. Авиенда изглежда също разбра за какво става дума и изглеждаше слисана, но Егвин ги гледаше с пълно недоумение. Баир се засмя. Ти винаги си твърдяла, че не ти трябва мъж и не искаш такъв. Аз трима съм погребала и не бих се отказала от четвърти, много са полезни в студената нощ. Всяка жена може да си промени мнението. Гласът на Мелайне беше достатъчно твърд, но почервенелите и бузи я издаваха. Не мога да се отдръпна от Байл, нито мога да го убия. Ако Дорин да ме приеме като сестро жена, ще поставя брачния си венец в краката на Байл. Ами ако го стъпче, вместо да го вдигне, попита Баир, а пък Амис падна по гръб, закикоти се и се запляска по бедрата. Егвиин не смяташе, че има опасност да стане така, доколкото познаваше аилските нрави. Ако дорин да решеше, че искаме лайне за своя сестро жена, Байл нямаше да може да каже нищо по въпроса. Честно казано, вече не я шокираше толкова фактът, че един мъж може да има две жени. Не съвсем различни страни, различни обичаи. Напомни си тя твърдо. Така и не бе успяла да се насили да попита, но доколкото разбираше, възможно бе и една аилка да си има двама мъже. Аилците наистина бяха странен народ. Моля ви да действате за това нещо като мои първосестри. Мисля, че дорин да ме харесва достатъчно. Щом Мелай не изрече тези думи, веселостта, обладала другите две жени, се промени в нещо друго. Те продължиха да се смеят, но в същото време я запрегръщаха и започнаха да й говорят колко се радват за нея и колко добре ще й бъде с Байл. А мис и Баир във всеки случай приемаха съгласието на Доринда за нещо подразбиращо се от само себе си. Трите излязоха, хванати ръка за ръка, развеселени като момиченца. На ней преди да се разпоредят на Егвиин и Авиенда да оправят шатрата, естествено. Егвиин, може ли някоя жена от вашата земя да приеме друга за своя сестро жена? попита Авиенда, докато отпушваше дупката за пушека на тавана с помощта на дълга пръчка. Егвин съжали, че не оставиха това задължение за най-накрая. Топлината моментално започна да се изцежда. Не знам, каза тя, докато бързо събираше чашите и мраморния съд с меда. Стайрите също така се озовала върху подноса. Не мисля. Е, може би, ако е много близка приятелка. Добави тя припряно не виждаше смисъл да показва несъгласието си с аилските нрави. Авиенда да само изръмжа и продължи да бута капака на комина. Егвиен изприпка навън, зъбите й тракаха също като чашките за чая и бронзовите стъргала върху подноса. Мъдрите вече се обличаха, без да бързат, все едно, че беше топла нощ и се намираха в покоите си в някоя твърдина. Нечия фигура в бяла роба, смътна на лунната светлина, пое подноса от ръцете й, и тя бързо потърси, с очи своето на метало и обувките си. Нямаше ги. Изпратих нещата ти в шатрата, каза и Баир, докато пристягаше връзките на блузата си. За сега няма да ти трябват. Стомахът на Егвиин се смъкна до петите й. Тя заподскача на място и се запляска по ръцете и раменете в безплодно усилие да се стопли. Добре поне, че не й казаха да спре. Внезапно осъзна, че силуетът в снежната роба, понесел под носа, е прекалено висок дори за Аилка. Стиснала тракащите си зъби, тя изгледа с гняв мъдрите, на които сякаш им беше все едно дали ще измръзне до смърт или не. За аилските жени можеше и да е без значение дали някой мъж ще ги види съвсем голи. Още повече ако бе Гай Шайн, но за нея беше. След миг Авиенда се присъедини към тях и като я видя да подскача на място, остана така, без да си направи труда да си вдигне дрехите не личеше студът да я притеснява повече, отколкото мъдрите. Сега, каза Баир, докато бавно нагласяваше шала около раменете си, ти, а не само че си опърничава като някой мъж, но дори не можеш да запомниш една проста задачка, която си изпълнявала толкова пъти. А ти, Егвин, си също толкова опърничава и продължаваш да си въобразяваш, че можеш да се мутаеш в шатрата си, когато са те повикали да се надяваме, че 50 обиколки около лагера ще посмекчат тази ваша опърничавост, ще ви прочистят мозъците и ще ви напомнят как трябва да се отзовавате на повикванията и на задачите си. Хайде, пръждосвайте се! Без дума да каже, Авиенда се затича с дълги крачки към края на стана, отбягвайки с лекота скритите в мрака въжета на шатрите. Егвиин се поколеба само за миг, преди да я последва. Аилката позабави скоростта си, за да се изравнят. Нощният въздух смразяваше Егвин, а напуканата глина под нозете й беше също така ледена и на всичкото отгоре се мъчеше да защипе пръстите й. Авиенда тичаше леко и без никакво усилие. Когато стигнаха последната шатра и завиха на юг, Авиенда каза: Знаеш ли защо се уча толкова усърдно? Нито студът, нито тичането се бяха отразили на гласа й. Егвин трепереше толкова силно, че едва успя да промълви. Не. За защо? Защото Баир и другите винаги ми сочат теб и ми повтарят колко лесно си се учила. Как никога не се налагало да ти повтарят едно и също нещо два пъти. Казват ми, че трябва да се старая да приличам повече на теб. Тя изгледа Егвин накриво и Егвин сподели смеха и, без да спират да тичат. Това е само една от причините. Нещата, които се уча да правя а да поклати глава в нескрита почуда. А и силата. Никога не бях го изпитвала. Толкова жива. Мога да усетя и най-слабия аромат, да почувствам и най-лекия полах във въздуха. Опасно е да я задържаш твърде дълго и да привличаш твърде много, каза Егвин. Тичането, като че ли наистина, бе започнало да я стопля. Въпреки, че от време на време продължаваха да я пронизват тръпки. Казах ти го, и съм убедена, че мъдрите също са те предупредили. А Виенда само и сумтя. Да не мислиш, че сама ще пробуда крака си с копие. За известно време продължиха да тичат мълчаливо. Ранд, наистина ли? Попита най-сетне Егвин. Студът нямаше нищо общо с затруднението, което изпита, докато изрече тези думи. Всъщност, тя бе започнала отново да се поти. Имах предвид. Изендре. Не можа да се насили да го каже по-ясно. Авиен да помълча, после отговори. Не мисля, че го е направил. Гласът й прозвуча е досано. Но дали тя щеше да пренебрегне пердаха, който я чака, ако той не е проявил интерес към нея. Тя е една жалка влагоземска крава, която само чака мъжете да изкочат. Видях го, как я гледа, въпреки че се опита да го скрие. Приятничко му беше. Егвин се зачуди дали приятелката й мисли и за нея като за влагоземска крава. Сигурно не. Иначе нямаше да са приятелки. Но Авиенда така и не се беше научила да се притеснява да не би това, което говори, да не нарани някого. Сигурно щеше да се изненада, ако разбереше, че Егвин е в състояние дори да си помисли, че думите й са обидни. Така както девите са я накарали да се облече, призна неохотно Егвин, всеки мъж ще я гледа. Сети се, че самата тя преди малко беше видяна без дрехи от мъж, огледа се панически, спъна се и едва не падна доколкото можеше да види. Нощта беше безлюдна. Дори мъдрите вече се бяха прибрали в шатрите си. На топло под одеялата си. Тя самата се потеше, но капчиците под сякаш напираха да замръзнат, още що ми избиеха по кожата й. Той принадлежи на Елейн, израмжа свирепо авиенда. Признавам, че не разбирам напълно вашите нрави, но нашите не са като вашите. Той не е сгоден за Елейн. Защо ли го защитавам? тък му той най-много заслужава хубаво да го нашибат с къмшика. Но честността е накара да продължи. Дори вашите елски мъже имат право да кажат не, ако ги попитат. Ти и тя сте почти сестри, както сме ти и аз, възрази Авиенда, забавяйки за миг крачка, след което отново усили. Не ме ли помоли ти да го наглеждам? Не беше ли ти тази, която поиска тя да го има? Разбира се. Стига и той да я иска. Това не беше съвсем вярно. Тя искаше Елейн да получи всичкото щастие, което желае, щом бе влюбена в природения дракон и бе готова да направи всичко, освен да върже рант, за да се увери, че Елейн е получила това, което желае. А може би и това, ако се наложеше. Иначе няма да е редно. Той принадлежи на нея. Отвърна неумолимо Авиенда. Егвиин въздъхна. Авиенда просто отказваше да разбере други порядки, освен аилските и все още беше шокирана от това, че Елейн не бе помолила Ранд да се ожени за нея. Както и от това, че един мъж може да помоли. Сигурна съм, че мъдрите утре ще се вслушат в разума. Не могат да те принудят да спиш в спалнята на един мъж. Авиенда и изгледа с неприкрито изумление, спъна се и изглежда, удари палеца си в някаква буца. Ругатните, които последваха, можеха да събудят любопитството дори на коларите на Кадир, и да накарат Баир хубавичко да я научи с чая си от синкавец. Но тя не спря да тича. Не разбирам защо това те тревожи, каза тя след последната ругатня. Спала съм до мъж, много пъти по време на набези, дори съм споделяла завивки с мъже, когато нощта е била много студена. А теб те притеснява това, че ще спя в стаята на мъж на няколко стъпки от него. И това ли е част от вашите обичаи? Забелязала съм, че не можете да влезете да си изкъпете в потилия с мъже. Нима не вярваш на ранталтор Или на мен не вярваш? Думите й преминаха в тревожен шепот. Разбира се, че ти вярвам, възрази Егвин разгорещено. И на него. Но просто. Тя замълча, не знаеше какво да добави. Аилските възгледи за достоинство в някои отношения бяха по-стриктни от всичко, с което тя беше отрасла, но в други можеха да накарат женския кръг в родното и село да се мъчи да реши дали всички да изпоприпадат, или да посегнат към някоя по-дебела тояга. Авиенда, ако по някакъв начин е засегната честа ти. Този терен беше много хлъзгав. Сигурна съм, че ако обясниш на мъдрите, те няма да те накарат да тръгнеш срещу честа си. Няма нищо за обясняване, отвърна спокойно другата жена. Не смятам, че разбирам добре Джие Тох. Почна Евин, но Авиенда се разсмя. Твърдиш, че не го разбираш, е седай, но непрекъснато показваш, че живееш с него. Егвин съжали, че беше поддържала тази лъжа за себе си, трудно и беше, докато накара Авиенда да я нарича просто Егвин, и понякога тя се връщаше към титлата й, но се налагаше да я поддържа пред всички, ако искаше да избегне неприятните последици. Ти си Айес Седай и си достатъчно могъща, за да надвиеш Амис и Мелайне заедно, продължи Авиенда. Но в същото време заяви, че ще се подчиняваш. И ето, че чистиш котли, когато ти кажат да чистиш, и тичаш, когато ти кажат да тичаш. Може и да не разбираш джиетох, но го следваш. Разбира се, че не беше едно и също. Тя просто стискаше зъби и правеше това, което и нареждаха, защото това беше единственият начин да се научи да са небродства, а искаше да се учи, да научи всичко. Дори да си помисли, че би могла да живее с този техен глупав джиетох и се струваше глупаво. Тя просто правеше това, което трябваше да прави. И само когато и защото трябваше да го направи. Вече се връщаха там, откъдето бяха започнали. Когато стъпалата и докоснаха мястото на старта, Егвин каза: Това е първата. И продължи да тича в тъмнината, без да вижда нищо друго, освен Авиенда, без никой да може да каже дали още в този миг не се е прибрала в шатрата си. Авиенда нямаше да я издаде, но на Егвин не можеше и да й хрумне да спре преди да е пробягала 50-те обиколки. Глава 6. Портали. Ранд се събуди сред пълен мрак и остана да лежи под одеялата, мъчейки се да отгатне какво го е събудило. Имаше нещо. Не беше сънят. В него той учеше Авиенда да плува в едно езерце сред водния лес, в родния си край, в две реки. Нещо друго беше. После пак се появи, като смътен полах от мръсно петно, Просмукващ се под вратата. Всъщност не беше и миризма. По-скоро усещане за другост, но така го почувства той. Зловонно, като нещо мъртво от преди седмица оставено да гние в застояла вода. То пак заглъхна, но този път не съвсем. Той отметна завивките и се изправи, загръщайки се със съедин. Вътре в празнотата, изпълнен с силата, можеше да усети как тялото му тръпне, но студът като че ли не беше там. Където се намираше той. Отвори предпазливо вратата и пристъпи навън. С прозорци от двете страни на коридора пропускаха ручи и лунна светлина. След като мрак на спалнята му тук беше почти като посред бял ден. Нищо не се движеше, но той чувстваше, че нещо се приближава. Нещо зло. Усещаше го като покварата, бушуваща през него заедно с силата. Едната му ръка се пресегна към джоба му. И напипа малката гравирана статуетка на закръглен дребен мъж с меч на коленете. Ангреал, с негова помощ, можеше да прелее повече от силата, отколкото бе в състояние да удържи сам, без да пострада. Реши, че няма да му се наложи, който и да беше изпратил тази атака срещу него, не си беше дал сметка с кого си има работа сега. Много бяха сбъркали, че го събудиха. За миг се поколеба можеше да приеме битката с онова, което бяха изпратили срещу него, но прецени, че то все още е под него. Долу, където девите продължаваха да спят, сред тишината. Ако се втурнеше долу, за да поведе битката в покоите им, това със сигурност щеше да ги разбуди, а те нямаше да останат на страна и да гледат безучастно. Лан беше казвал, че човек трябва сам да избира мястото на битката, ако може, и да накара врага да дойде при него. За смян, той затрополи с бутушите си към най-близкото вито стълбище нагоре и пак нагоре, докато не стигна най-горния етаж. Най-високото равнище на сградата представляваше огромно помещение с леко извит като купол таван и разпръснати тънки колони, жлебовани на спирали. Неостъклените сводести прозорци заливаха всеки ъгъл с водопади от лунна светлина. Пръхта и пясъкът по пода все още пазеха собствените му отпечатъци от деня, в който се беше качил тук веднъж. Мястото беше идеално. Той отиде в центъра на залата и застана върху мозайката, изобразяваща древния символ на Айес Седай с диаметър 10 стъпки изключително подходящо място. Под този знак ще побеждава той това, казваше за него пророчеството на Руидиин. И той застана разкрачен над закривената разделяща линия, с единия си крак, върху огромната черна сълза, която днес наричаха драконов зъб и за която се смяташе, че символизира злото, а с другия, върху бялата, която сега се наричаше пламъкът на Тарвалон. Някои хора твърдяха, че тя означавала светлината. Най-подходящото място да срещне това нападение. Зловонното усещане се усили и въздухът се изпълни с миризма на изгоряла сяра. Изведнъж някакви неща се раздвижиха, промъквайки се от към стълбите сред лунните сенки и бавно се оформиха в силуети на три черни кучета, по-тъмни от нощта и по-едри от телета. С очи, светнали като сребро, те закръжиха дебнешком около него. Изпълнен с силата, той усещаше топтенето на сърцата им, като бавен тътен на огромни тъпани. Дъха им обаче не чуваше. Сигурно не дишаха. Той преля, и в ръцете му изникна меч, чието леко изкривено острие, белязано с чапла, изглеждаше изковано от огън. Беше очаквал мърдра ли, или нещо по-ужасно, дори от безоките, но за едни кучета, дори да бяха твари на сянката, мечът щеше да е достатъчен. Който и да ги бе насъскал срещу него, явно не го познаваше. Лан твърдеше, че вече почти е достигнал равнището на майстор на меча, а стражникът бе твърде пестелив в похвалите си, за да спомене, че може би вече е преминал това равнище. Псетата се озъбиха, и се нахвърлиха върху него по-бързо от препускащи в галоп коне. Той не помръдна преди почти да го досегнат. А след това се понесе, след в едно с меча си, от едно движение на друго, сякаш затанцува. В едно мигване на окото стойката с меча, наречена вихрушка сред планината, прелява вятър, духащ над стената, която се превърна в разтваряне на ветрилото. Черните глави се затъркаляха, отсечени от телата, зъбите, от конто капеше слуз, блестяха оголени като излъска на стомана. Мрачните силуети се сринаха и се загърчиха. Той се засмя и остави меча да изчезне, макар да задържа са един, бушуващата сила, със сладостта и, както и с покварата. Презрение се плъзна по външността на празнотата. Псета. Твари на сянката, разбира се, но все пак само едни. Смехът изведнъж секна. Мъртвите кучета и техните глави бавно започнаха да се топят, Сливайки се в течнена сянка, която тръпнеше, сякаш беше жива. Кръвта им, плиснала се по пода, също затрепера. Изведнъж по-малките ручейчета започнаха да се сливат в по-големи, сгъстяващи се вади, флоква от мрак, която се занадига от мозайката и взе да се сгъстява все по-високо и по-високо, докато трите огромни тъмни псета не се появиха отново, олигавени и озъбени. Кучета, кучета, но все пак си бяха твари на сянката. Който и да ги беше изпратил, не беше чак толкова немърлив, колкото си беше помислил. Но все пак не го познаваше. Вместо да посегне отново за меча, този път той преля така, както помнеше, че го бе направил веднъж. Огромните псета скочиха с вой и в същия миг дебел лъч, бяла светлина се изстреля от ръцете му, като разтопена стомана, като втечнен пламък. Той я разлюля срещу скачащите твари. За миг те се превърнаха в странни сенки на самите себе си. Всичките им цветове се обърнаха наопаки, а после станаха на изкрящи буци, които започнаха да се разпадат, все по-малки и по-малки, докато не остана нищо. С мрачна усмивка той освободи нещото, което бе сътворил. Пурпурен лъч, светлина продължи още дълго да премрежва заслепените му очи. От една от колоните в другия край на голямата зала се отрони мраморен къс там, където тоягата от светлина, или каквото беше то. Не беше точно светлина. Бе засегнала колоните, те бяха срязани идеално гладко, а през половината ширина на стената зад тях беше зейнал отвор. Охапали те някой от тях, окървави ли те, той се извърна рязко. Беше му арейн. Погълнат от стореното, не беше забелязал качването и по стълбите. Тя стоеше, стиснала полите си с две ръце, и се взираше в него. Лицето й се губеше в лунните сенки. Сигурно бе усетила тварите по същия начин като него. Но за да стигне до тук толкова бързо, трябваше да е тичала. Девите са те пуснали? Ти да не си станала фарда май Моарейн? Одостоихаме с някои от привилегиите на мъдрите. Отвърна му тя набързо, без да прикрива нетърпението в мелодичния си глас. Казах на стражите им, че трябва спешно да говоря с теб. Хайде, отговори ми. Охапаха ли те мракохратите? Или те окървавиха? Слюнката им да не те е докоснала? Не. Отвърна той бавно. Мракохрати. Малкото, което знаеше за тях, идваше от древни сказания, от стари приказки, предназначени да се плашат с тях децата в южните земи. Някои възрастни също вярваха в съществуването им. Защо едно охапване трябва да те безпокои толкова? Ти би могла да го изцериш. Да не би това да означава, че тъмния е излязал на свобода, както се бе загърнал в празнотата, дори страхът му се стори далечен. Според приказките, които беше слушал, мракохратите тичаха в нощта по време на дивия лов, като ловецът беше самият тъмен. Не оставяха отпечатъци от лапите си и върху най-меката земя, а само върху камък и нямаше да се спрът, докато не им излезеш на среща в битка или не поставиш водна преграда между тях и себе си. Кръстопътищата бяха особено опасно място да ги срещнеш, а времето, в което човек бе застрашен от тях, беше малко след зале слънце или малко преди разсъмване. Междувременно той беше видял предостатъчно оживели същества от приказките, за да повярва, че всяко от тях може да се появи наяве. Не, Ранд. Тя като че ли бе започнала да се овладява. Гласът ти е отново закънтя като хор от сребърни звънчета – спокоен и хладен. Те са просто поредният вид твари на сянката, нещо, което никога не е трябвало да бъде сътворявано. Но ухапването им носи смърт също толкова сигурно, колкото ако ти забият кама в сърцето и не мисля, че бих могла да изцеря такава рана преди тя да те убие. Кръвта им, дори слюнката им е отровна. Една капка само върху кожата може да убие бавно и с ужасни болки. Късмет имаш, че бяха само три. Освен ако си убил повече преди да пристигна. Глутниците им обикновено са по-големи, стигат до 10-12, поне така се твърди в фрагментите «Оцелели след войната на Сянката». По-големи глутници значи. Той не беше единствената плячка Фруидиин за някой от отстъпниците. Трябва да поговорим за това, което използва за да ги унищожиш. Почна му Арен. Но той вече се беше затичал с всички сили без да обръща внимание на виковете и къде отива и защо. Надолу по стълбищата и през тъмните коридори. Сънени деви, вдигнати от трополящите му бутуши, се взираха притеснено след него. През входната порта, където до двете жени на стража, стоеше лан, сменящия цветовете си плащ, който го правеше почти невидим в нощта. «Къде е Муарейн?» – извика той, когато Ранд профуча покрай него. Но Ранд запрескача широките стъпала по две наведнъж, без да му отговори. Полуизцерената рана на хълбука му гореше, но болката едва се усещаше вътре в празнотата. Най-сетне стигна до зданието в южната част на улицата. То се възправяше в самия край на Руидин, възможно по-далече и от площада, и от лагера, който му Арейн споделяше с мъдрите, но все пак в границите на града. Горните му етажи се бяха сринали на куп от ломки, стърчащи върху напуканата земя отвъд на стилката. Само долните два етажа бяха останали непокътнати. Ранд се втурна в предверието. Три мракохрата се бяха изправили на задните си крака и драскаха и дъвчеха една обкована с бронз врата, която се тресеше от напора им. Спомнил си какво се бе случило преди малко с колоните и стената, Ранд изтърча от към едната им страна. И лъчът, втечнен бял пламък, се плъзна по край вратата, унищожавайки тварите на сянката. Този път се бе постарал да го направи по-малък, така че от унищожителната му сила да пострадат само хратите, но на дебелата стена в другия край на помещението, Зейна потънал в сянка отвор. Май не я беше пробил съвсем. Трудно му бе да прецени на смътната светлина. Но в бъдеще трябваше да усъвършенства контрола си над това оръжие. Бронзовият обков на вратата беше раздран и накъсан като че ли зъбите и ногтите на мракохрътите наистина бяха от стомана. През многобройните малки дубки просветваше запалена вътре лампа. По мрамора на подали чаха следи от кучешки лапи, но бяха очудващо малко. Той освободи се един, намери място на раздраната врата, където нямаше да пореже ръката си и заблъска си умрук. Пое си дълбоко дъх и напъна срамо да изблъска. Мат, аз съм, Ранд. отвори ми мат, след малко вратата с кърцане се открехна и пропусна лъч светлина. Мат надникна предпазливо, после отвори по-широко и се облегна на рамката за пахтян, сякаш беше тичал без дъх 10 мили с чувал камъни на гръб. Ако се изключеше сребърният медальон с лисича глава, чието очи бяха оформени като древния символ на Айес Седай, беше съвсем гол. Като се имаше предвид отношението на матка Майя Седай, Ранд се изненада как още не е продал тази вещ, за да се отърве от нея. В дъното на стаята, една висока златокоса, жена най-спокойно се увиваше с одеяло. Дева, ако се съдеше по копията и кожения щит, лежащи в краката й. Ранд припряно извърна очи от жената и се окашля. Само исках да се уверя, че си добре, а добре сме ние. с неохота огледа предверието. Така, ти си го убил, или нещо такова, нали? Хич не искам да знам какво е било, щом вече го няма. Да знаеш, понякога е ужасно трудно човек да ти е приятел. Не само приятел. Друг тавирен и може би ключ към победата в Тармон Гайдон. Всеки, който пожелаеше да нанесе удар с ресторант, имаше основание да удари и мат. Но мат непрекъснато се опитваше да отрече и двете неща. Няма ги вече. Мат. Мракохрати бяха. Три наведнъж. Казах ти че не искам да знам, изпъшка мат. Сега пък мракохрати. Около теб все се появява по нещо ново. На човек изобщо не може да му доскочае. Не и докато не пукне. Ако не бях станал за малко вино, нямаше да чуя, че дращят по вратата. Той млъкна, потръпна и почеса червеното петно под дясното си рамо, оглеждайки раздрания метал. Знаеш ли, странни номера може да ти извърти мозъкът. Докато притисках тази врата с всичка сила, за да не се отвори, можех да се закълна, че едно от тях бе продъвкало цяла дупка през нея. Сякаш видях проклетата му муцуна и зъбите му. Копието на Мелиндра изобщо не го изплаши. Този път появата на Муарейн беше още по-впечатляваща. Тя връхлетя на бегом, вдигнала полите си над коленете, задъхана и запахтяна. Ланя следваше по петите с оголен меч, в ръката и буреносни облаци по каменното му лице – а веднага след него идваше Тумба в Рейс Май. Някои от девите бяха наскачали по долни ризи, но всички стискаха копия и бяха увили главите си с шуфи. Само очите им се виждаха под черните бола. Бяха готови да убиват. Моарейн и Лан поне се отпуснаха, след като го видяха да стои спокойно и да си говори с Мат, въпреки че в същото време Айес Седай го изгледа така, сякаш бе готова да употреби доста резки думи по негов адрес. При тези була беше много трудно да се отгадне какво си мислеха девите. Мати извика стреснато, изтича в стаята и започна припряно да си надява панталоните, но суетнята му бе затруднена от усилието едновременно да се напъха в тях и да се почеше по мишницата. Златокосата дева го наблюдаваше с широка усмивка, която заплашваше да прерасне в неудържим смях. Какво ти е на ръката? попита Ранд. Казах ти, че умът си прави гадни номера с човек отвърна мат, все още мъчейки се да се почеше и да вдигне панталоните в същото време. Когато ми се стори, че онова нещо е продъвкало вратата, ми се стори и че ми олигави и ръката. И сега тази проклетия ме сърби ужасно и пари като огън. Даже видът ти е все едно, че е опарено. Моарейн избута рант и застана пред мат. Той изгледа и с неприязан продължи панически да дърпа панталоните нагоре, но тя клекна до него, без да обръща внимание на протестите му, и стисна главата му в дланите си. Самият Ранд беше изцеряван преди, но вместо онова, което очакваше, Мат само потръпна и вдигна медальона за кожената му каишка, така че да увисне на ръката му. Това проклето нещо изведнъж стана по-студено от лед. Промърмори той. Какво правиш, моя Рейн? Ако искаш да свършиш нещо, изцери, тоя сърбеж, сега плъзна по цялата ми ръка дясната му ръка междувременно беше почервеняла от китката до рамото и като че ли започваше да отича. Моарейн го изгледа с най-слисаното изражение, което Ранд беше виждал на лицето й. «Ще го изцеря», – отвърна тя бавно. Ако медальонът е изтинал, свали го. Мати е изгледа намръщено, но най-накрая свали медальона и го постави до краката си. Тя отново прихвана главата му и той изведнъж изрева. Краката му се вдървиха, а гърбът му се извина дъга. Очите му се взряха в нищото и се изцъклиха. Когато Моарейн отдръпна ръцете си, той се смъкна без сили на пода. Едва дишаше. Червенината и оттокът бяха изчезнали. Кръв и пепел. Измърмори мат. Наистина ли трябва да бъде толкова скапано всеки проклет път? Та то беше само един проклет сърбеж. Внимавай с изразите си, отвърна му Моарейн, докато ставаше, или ще намеря Нинив и ще те поверя на нея. Но прозвуча по-скоро като на шега. Сякаш го изрече в полусън. Стараеше се да не поглежда лисичата глава, докато мат отново я поставяше на врата си. Ще ти е нужна почивка, добави тя разсеяно. Утре по-добре си остани в леглото. Девата в одеялото. Мелиндра ли беше? Коленичи зад мат, постави длани върху раменете му и погледна му Арейн над главата му. Ще се погрижа да направи това, което казваш, Ай, е, седай. Изведнъж се ухили и разроши косата му. Той сега е моят малък измамник. Ако можеше да се съди по ужасената физиономия на мат, то той по-скоро събираше сили да хукне колкото се може по-далече. Ран долови зад гърба си тих, весел женски кикот. Девите, междувременно свалили шуфите и булата на раменете си, се бяха струпали зад него и надничаха в стаята. Научи го да пее сестро на копието. Подхвърли Аделин, и останалите деви се изсмяха хорово. Ранд се обърна и ги захока сърдито. Я оставете човека да си почине. Няма ли да се облекат най-сетне някой от вас? Те заотстъпваха неохотно, продължавайки да се опитват да погледнат вътре, докато Моарейн не излезе от стаята. Бихте ли ни оставили на спокойствие, моля? Каза Айес Седай, след като раздраната врата се затръшна и присви отекчено устни. Трябва да поговоря с Ранд, алтор на саме. илките се запътиха към улицата, като продължиха да обсъждат, кикотейки се в шепи, дали Мелиндра, Шайдо беше, изглежда. Ранд се зачуди, дали Мат знае това, щяла да научи Мат да пее. Каквото и да означаваше това. Ранд сложи ръка върху голото рамо на Аделин и я спря. Другите също спряха и той заговори на всички. «След като не си отивате, когато аз ви наредя» какво ще направите, ако ми се наложи да ви използвам в битка? Не мислеше да го прави, стига да можеше да се избегне. Знаеше, че те са свирепи войни, но беше отраснал с убеждението, че дългът на мъжа е да загине, ако се наложи, преди да е загинала жена. Логиката можеше и да казва, че това е глупаво, особено с жени като тях, но просто така го усещаше. Но беше достатъчно благоразумен, за да не им го каже. И тогава ли ще го вземете за шега, или ще решите да влезете едва когато вие сами решите, те го изгледаха вцепенени като хора, чули някой да разкрива невежеството си по най-елементарни неща. В танца на копията, каза му търпеливо Аделин, ние ще тръгнем както ти заповядаш, но това не е танцът, а освен това ти не си ни казал да тръгваме. Дори самият Кар, а Карн не е влагоземски крал. Добави една си дева. Гъвкава и със здраво тяло въпреки възрастта си, тя беше облечена само в къса риска и с шуфа. Този израз вече започваше да му омръзва. Девите отново подхванаха шегите си и излязоха. Ранто остана сам с Моарейн и Лан. Стражникът най-сетне бе прибрал меча си и изглеждаше безгрижно отпуснат както обикновено, което означаваше спокоен и безизразен като лицето му, цялото като от каменни плоскости и ягли, но сякаш готов да скочи като пружина което правеше дори аилците кротки в сравнение с него. Оплетена кожена каишка задържаше косата на лан, леко посивяла на слепоочията, да не пада на лицето му. По погледа човек можеше да го вземе за синеок и ястреб. Трябва да поговоря с теб за... Започна му Арейн. Можем да поговорим и утре, прекъсна е Ранд. Лицето на Лан се втвърди още повече, доколкото това беше възможно. Стражниците се грижеха много повече за своите айс седай за тяхното положение, както и за личното им достоинство, отколкото за себе си. Ранд пренебрегна това. Болният му хълбук продължаваше да го насилва да се присвие, но той успя да остане изправен. Не смяташе да показва пред нея никаква слабост. Ако си мислиш, че ще ти помогна да отнемеш онази лисича глава от мат, по-добре премисли отново. По някакъв начин Медалионът безпрял преливането й или поне без спрял въздействието му върху мат, докато той го докосваше. Той плати голяма цена за нея, моя и тя си е негова. Спомни си как тя го бе цапардосала с силата през раменете и добави сухо. Може да го попитам дали няма да ми го заеме. След което й обърна гръб и понечи да си тръгне. Трябваше да провери за още един, макар че по един или друг начин спешността на тази необходимост бе отминала. Мракохратите ще вече да са си свършили работата, ако са го искали. Моля те, Ранд, каза му Арейн, и неприкритият зов в гласа и го спря. Никога до сега не беше чувал нещо подобно от нея. Тона ти като че ли обиди Лан. Мислех, че си станал мъж, каза дрезгаво стражникът. Така ли се държи един мъж? Постъпваш като нахално момче, Лан тренираше владеенето на меча с него. И навярно го обичаше. Помисли си, Ранд но ако му Арейн му дадеше знак, стражникът щеше да направи всичко възможно, за да го убие. Няма вечно да бъда с теб, заговори бързо му Арейн. Ръцете изтиснаха полите и така силно, че чак затрепераха. Мога да загина при следващото нападение. Мога да падна от коня си и да си счупя врата или стрелата на някой мраколюбец да прониже сърцето ми, а смъртта не може да се изцери. Целия си живот съм отдала, за да те диря, да те намеря и да ти помогна. Ти все още не познаваш собствената си сила. Не можеш да проумееш и половината от това, което правиш. Аз ти се извинявам най-покорно за всичко, с което съм те обидила. Тези думи, думи, каквито никога не беше чувал от нея. Излязоха от устата и като измъкнати с ченгел, но все пак излязоха. А тя не можеше да лъже. Позволи ми да ти помогна с това, което мога, и докато мога. Моля те, Трудно е да ти се доверя, Моарейн. Не обърна внимание на Лан, който леко се помръдна. Цялото му внимание бе насочено към нея. Ти ме подмяташе като кукла, караше ме да танцувам както на Теб Ти се иска, още от деня, в който се срещнахме. Единствените пъти, в които съм бил свободен от Теб, беше или когато Ти беше далече, или когато Те пренебрегвах. А Ти дори и това направи трудно. В сребристият Ти смях се прокрадна горчивина приличаше повече на борба с мечка, отколкото на дърпане конците на кукла. Искаш ли клетва, че няма да се опитвам да те манипулирам? Давам ти я. Гласът ти се втвърди като кристал. Заклевам ти се дори да ти се подчинявам като някой от девите, като някоя Гай Шайн, ако настояваш. Но ти трябва да. Тя си пор дълбоко дъх и отново започна. Този път по-меко. Моля те най-покорно. Да ми позволиш да ти помогна. Лан я гледаше безмълвно. Ще приема помощта ти, отвърна бавно Ранд. И на свой ред също ти се извинявам. За всички грубости, които съм проявил към теб. Имаше чувството, че отново си играят с него. Беше имал сериозни основания да бъде груб, когато беше. Но тя не можеше да лъже. Тя видимо се отпусна, пристъпи по-близо и вдигна очи към него. Това, което ти използва, за да убиеш мракохратите, се нарича белфир или гибелен плам. Все още мога да усетя остатъците от него тук. Той също можеше. Като заглъхващата миризма на баница, току-що е изнесено от стаята, или като спомена за нещо, току-що е излязло от полезрението ти. Още преди разрушението на света, използването на Белфир е било забранено. Бялата кула ни забранява дори да го учим. По време на войната на силите, дори от стъпниците и тварите на сянката са го използвали с голяма неохота. Забранен ли? каза на мръщен Ранд. Аз видях как ти го използва веднъж. Не можеше да е сигурен, но поне му се стори, че за кратък миг бузите й пламнаха. Макар и за кратко, и тя можеше да изгуби равновесие. Понякога се налага да направиш нещо забранено. Дори и да се бе смутила, не го издаде с гласа си. Когато нещо бъде унищожено с гибелния плам, то престава да съществува преди мига на неговото унищожение. Като конец, Пламнал преди пламъкът да го докосне. Колкото по-голяма е силата на Белфир, толкова по-назад във времето престава да съществува то. Най-силният, който аз мога да постигна, ще премахне само няколко секунди от шарката. Ти си много по-силен. Много. Но ако то престава да съществува, преди да си го унищожил. Ранд, зашари объркан с пръсти във въздуха. Вече започваш да разбираш проблемите и опасностите, нали? Мат си спомня, че един от мракохратите е издъвкал отвор през вратата, но сега такъв отвор няма. Ако съществото го е олигавило, както Мат си спомня, той щеше да е мъртъв преди да успее да се добера до него. Защото колкото по-назад във времето си унищожил съществото, това, което той е направило през това време, вече не се е случило. Остават само спомените за онези, които са го видели или изпитали. И сега е истинско само онова, което той е направило преди. Няколко дубки от зъбите им по вратата и една капка слюнка на ръката на Мат. На мен ми звучи идеално, каза и той. Мат е жив тъкмо заради това. Ужасно е, Рант. Гласът ти се изпълни с силна тревога. Защо според теб дори отстъпниците са се бояли да го използват? Помисли за въздействието върху шарката на една едничка нишка, един човек, премахната с часове или с дни, която вече е била в такана като една нишка, отчасти избридана от тъканта на плат. Фрагменти от ръкописи, оцелели от войната на силата, твърдят, че няколко цели града са били унищожени с помощта на Белфир преди и двете страни да проумеят опасностите. Стотици хиляди нишки, измъкнати от шарката, изчезнали във вече от минали дни. Всичко, което са направили тези хора, вече не е направено сега, нито всичко онова, което други са направили като следствие от техните действия. Спомените са останали, но не и резултатите от тези действия. Вълните на последствията от това са били неизчислими. Самата шарка за малко щяла да се разпадне. Могло е да доведе до унищожението на всичко. На света, на времето, на самото сътворение. Ран потръпна и тази негова реакция нямаше нищо общо с студа, пронизал го през пълтото. Не мога да ти обещая, че няма да го използвам отново, моя Рейн. Ти самата каза, че има моменти, когато е необходимо да направиш нещо забранено. Не съм мислила, че ще обещаеш, отвърна хладно тя. Вълнението й вече изчезваше, душевното й равновесие се възвръщаше. Но трябва да внимаваш. Пак се бе върнала на нейното трябва. С такъв Шангриал като Каландор можеш да унищожиш един град с гибелния плам. Шарката ще се окаже разбридана за години напред. Кой може да каже дали шарката все така ще остане центрирана около теб, колкото и да си тавирен, докато не се успокои отново? Това, че си тавирен, при това толкова силен, може да се окаже твоят скрит резерв за победа, дори в последната битка. Сигурно ще се окаже, отвърна той примирено. Във всяка приказка за герой, главният герой заявяваше, че ще постигне победа или смърт. Струваше му се, че най-доброто, на което той можеше да се надява, бе победа и смърт. Трябва да проверя за още един, каза той тихо. Ще се видим на заранта. Събирайки силата в себе си, живот и смърт във вихрещи се пластове, той проби дупка във въздуха, по-висока от него самия, отверстие сред мрака, от което лунната светлина заприлича на бял ден. Проход, така го бе нарекал Ашмодеан. Това какво е? Ахна Муарейн. Щом направя нещо, запомням го как става в повечето случаи, не беше отговор, но беше време да изпита клетвите на Муарейн. Тя не можеше да лъже, но Айес Седай можеха и в скала да намерят пролуки. Тази нощ ще оставиш мат на мира и няма да се опитваш да му отнемаш медальона. Той трябва да се изпрати в Тар Валон за проучване, Рант. Трябва да е Тера Ангрел, но до сега никой не е намирал такъв, който да, каквото и да е, пресече я той твърдо, си е негово. Ще му го оставиш. За миг тя като че ли се бореше с себе си, взирайки се в него. Не беше навикнала да получава заповеди от никой друг, освен от Сюан Санче, а Ранд беше готов да се обзаложи, че дори и това беше правила не без вътрешна борба. Но най-сетне тя кимна и дори направи намек за реверанс. Както кажеш, Ранд, негово си е. Моля те, внимавай, Ранд. Научаването на нещо като Белфир може да се окаже самоубийствено само по себе си, а смъртта не може да бъде изцерена. Този път подигравка нямаше. До утре сутринта. Ланя последва, поглеждайки Ранд с неразгадаем израз. Стражникът очевидно не бе доволен от този развой на събитията. Ранд пристъпи през прохода и той изчезна. Стоеше върху диск с диаметър 6 стъпки, копия на символа на Ая дори черната му половина изглеждаше по-светла на фона на безкрайната тъма, която го заобикаляше. Беше сигурен, че ако падне, ще пада вечно. Ашмодеан твърдеше, че имало и по-бърз начин да се използва един проход, наречен пътуване, но не беше в състояние да го научи. Отчасти защото нямаше достатъчно сила да направи проход, докато носеше около себе си щита на ламфиар. Във всеки случай, пътуването изисквало много добре да знаеш изходната си точка. На Ранд му се струваше, че е много по-логично да знаеш крайната точка на въпросното пътуване, но Ашмодеян, изглежда смяташе, че да се пита за това е все едно да питаш защо въздухът не е вода. Много неща Ашмодеан приемаше като нещо дадено. Във всеки случай, и плъзгането беше достатъчно бързо. Щом Ранд стъпи върху диска, той се приплъзна няма и на една стъпка напред и спря пред друг проход. Доста бързо, но пък и разстоянието бе късо. Ран пристъпи в коридора пред стаята, в която се намираше Ашмодеан. Единствено луната през прозорците предлагаше светлина. Лампата на Ашмодеан беше изгаснала. Потоците, сплетени около стаята, все още си бяха на мястото. Все още здраво затегнати. Нищо не се движеше, но въпреки това се долавеше смътна миризма на изгоряла сяра той пристъпи по-близо до завесата от маниста и надникна. Сенки изпълваха стаята, но една от тях бе на Ашмодеян, който се мяташе под завивките си. Загърнат в празнотата, Ранд успя да долови топтенето на сърцето му и помири са под та от тревожни сънища. Наведе се да огледа бледосините плочки на пода и отпечатъците по тях. Беше се научил да проследява още като момче и разчитането на следите не представляваше трудност. Тук бяха идвали три или четири мракохрата. Изглежда се бяха приближили до прага един по един, като всеки следващ беше стъпвал почти в следите на предишния. Дали мрежата изплетена около стаята ги беше спряла? Или бяха изпратени просто за да погледнат и докладват? Смущаващо беше да си помисли, че едни псета, дори да са твари на сянката, могат да притежават толкова разум. Но от друга страна, Мърдралите също използваха за свои съгледвачи гарвани и плъхове, както и други животни, свързани с смъртта. Очи на сянката, така ги наричаха аилците. Преливайки тънки потоци на земя, той оглади плочките по пода, премахвайки отпечатъците чак до безлюдната, загърната в нощен мрак улица и на стотина крачки по нея. На заранта всеки щеше да забележи следата – но никой нямаше да заподозре, че мракохратите са се доближавали до Ашмодеан. Не можеше мракохрати да проявяват интерес към веселчуна Джейсин на Тейл. В момента сигурно всички деви бяха будни. Той отвори друг проход направо насред улицата, още по-голяма чернилка на фона на нощта, и остави дискът да го отнесе в стаята му. Зачуди се защо бе избрал древния символ. Изборът беше негов, макар и несъзнателен – в други случаи щеше да предпочете стъпало или късче пот. Мракохрътите се бяха разлели около този знак, преди да се въплътят отново. Под този знак ще побеждава той, застанал посред катранено черната си спалня, той преля нишка от силата, за да запали светилниците, но не освободи са един. Вместо това отново преля, внимавайки да не задейства нито един от капаните, които бе разставил, и част от стената изчезна, разкривайки ниша, която той сам беше издълбал. В нишата стояха две статуетки на мъж и жена, облечени в ефирни роби и с тържествени изражения. Държаха кристални глобуси, вдигнати над главите им. Беше излъгал Ашмодеан за тях. Съществуваха ангреали, като тумбестият малък мъж в джоба на сетрето на ранд и ангреали, като каландор, увеличаващи количеството на силата, с която можеше се да борави безопасно, толкова пъти в сравнение с Ангрел, колкото пъти Ангрел я увеличаваше без никаква помощ. И едните и другите бяха редки и ценени високо от Айес Седай, въпреки че те можеха да разпознават само у нези, които бяха настроени към женския Сейдар. Тези две фигурки бяха нещо друго, не толкова рядко, но също така високо ценено. Терангриалите бяха предназначени да използват силата, не да я увеличават, но да я използват по специфични начини. Айес Седай не знаеха първоначалното предназначение дори на повечето терангреали, които притежаваха в Бялата кула. Вярно, някои от тях използваха, но без да са сигурни дали го правят по истинското им предназначение, за което са били замислени при създаването им. Ранд знаеше предназначението на тези два. Мъжката фигура можеше да го свърже с огромно копие на нея самата, дори той да се намираше от другата страна на Аридския океан. Била е довършена едва след като тъмния отново е бил запечатан в затвора си. Откъде знам това? Изкрита преди някой полудял мъж, а е седай да успее да я намери. Женската фигура можеше да направи същото за жена, свързвайки женския и еквивалент с огромната статуя, за която той се надяваше, че все още е почти напълно заровена в Кайриен. А с толкова много сила. Моарейн му бе казала, че смъртта не може да се изцери. Неканена и неискана, паметта му се върна към предпоследния миг, преди да се осмели да хване каландор, и отвъд празнотата се понесоха образи. Тялото на чернокосото момиче, още почти дете, лежи проснато, с широко отворени очи, взрени в тавана, кърваво петно е очернило рокличката му на гърдите. Там, където го беше пронизал тролокът. Силата беше в него. Каландор грееше и той се беше слял с силата. Преля, насочвайки потоци в детското тяло, търсеше, опипваше. Стъпалата й се изпънаха, ръцете и краката й неестествено се вдървиха и потръпнаха. Ранд, не можеш да правиш това, изкрещя му Арейн. Не и това, да задиша. Трябваше да започне да диша. Гръдният кош на момичето се надигна и спадна. Сърцето. Сърцето трябваше да забие. От раната на гърдите започна да се процежда кръв. Оживей, да те изгори дано. Виеше умът му. Не исках толкова да закъснея. Очите й се взираха в него стъклени, безжизнени въпреки всичката сила, която преливаше. Безжизнени. Сълзи неудържимо се застичаха по бузите му. Той рязко изтласка спомена. Дори загърнат в празнотата усети болка. С толкова много сила. С толкова много сила можеше да стане много опасен. Ти не си създателят, му беше казала Муарейн, докато стоеше безсилен до мъртвото дете. Но с тази мъжка фигура, едва с половината от нейната мощ, някога той беше премествал планини. С много по-малко, само Скаландор бе изпитал увереност, че може да завърти колелото назад, да накара едно мъртво дете да оживее. Единствената сила беше съблазнителна, мощта й беше изкусителна. Трябваше да унищожи тези статуетки. Но вместо да го направи, той отново заплете потоците и пак нагласи капаните. Стената отново стана цяла. «Какво правиш тук?» – изрече женски глас. Той притегли силата и рязко се обърна. Сравнени с ламфиар, в нейното бяло и сребърно облекло, елейн, мин или авиенда щяха да изглеждат безлични. Само тъмните очи можеха да накарат всеки мъж да продаде душата си. При вида и стомахът му се свина топка и му се дощя да повърне какво искаш? Настоя той. Веднъж беше блокирал Егвин и Елейн от достъпа им до верния извор, но не можеше да си спомни как. Докато Ланфеар докосваше извора, шансът му да я задържи в плен бе равносилен на това да улови вятъра с ръцете си. Само едно блясване на Белфир и... Не можеше да го направи. Тя бе една от отстъпниците, но споменът за женска глава, търкаляща се по земята, го спираше две имаш, отрони тя. Стори ми се, че мернах. Едната е жена, нали? Усмивката й можеше да накара мъжко сърце, да спре и мъжът да я е благодарен за това. Започваш да премисляш вече замисъла ми, нали? С тези другите избраници ще коленичат в краката ти. С тях можеш да унизиш самия велик властелин, да предизвикаш дори създателя. Заедно ние винаги си била амбициозна, Миерин. Гласът му прокънтя в ушите му. Защо според теб се отвърнах от теб? Не беше заради Илиена, каквото и да си мислиш. Махнахте от сърцето си, дълго преди да я срещна. Властта е всичко, до което си се домогвала някога. Отвръщаваш ме. Тя го зяпна и притисна ръце към гърдите си. Очите й бяха по-широки от всякога. Грендъл каза. Започна тя плахо. Преглътна и започна отново. Лустерин. Обичам те, Лустерин. Винаги съм те обичала, и винаги ще те обичам. Знаеш това. Трябва да го знаеш. Лицето на Ранд се втвърди като скала. Нямаше никаква представа откъде бяха дошли думите му, но като че ли можеше да си я спомни. Смътен спомен от някога преди. Аз не съм Лустерин Теламон. Аз съм Ран Талтор, каза той хрипливо. Разбира се, че си. Тя го изгледа изпитателно и кимна сякаш на себе си. Хладната издържаност се върна. Разбира се, Ашмодеан ти разказва разни неща за войната на силата и за мен. Той лъже. Ти наистина ме обичаше. Докато онази жълтокоса, никаквица или ена не те отвлече. Замик лицето й се изкриви от гняв. Известно ли ти е, че Ашмодеан отряза собствената си майка, това, което днес наричат усмиряване. Отряза я е и позволи мърдралите да я повлекат, а тя пищеше. Можеш ли да се довериш на такъв човек? Ранд се изсмя гръмко. Нали ти ми помогна да го поставя в капана, за да ме учи, след като го хванах? А сега ми казваш, че не мога да му вярвам. За ученето, тя махна пренебрежително с ръка. Ще го направи, защото знае, че орисията му е свързана с теб за добро. Защото дори да успее да убеди останалите, че ти си го пленил, те ще го разкъсат. И той знае това много добре. Най-слабото псе в глутницата често има такава съдба. Освен това, аз от време на време следя сънищата му. Той те сънува как побеждаваш великия властелин и го издигаш много високо до себе си. И мен сънува понякога. Усмивката й подсказваше, че тези сънища са били приятни за нея, но не толкова за Ашмодеан. Но ще се опита да те обърне срещу мен. Защо си дошла? Настоя той отново. Да го обърне срещу нея? В този момент тя несъмнено беше изпълнена с силата, готова да го заслони, дори само да заподозреше, че смята да направи нещо. Правила го беше и преди, само за да го унизи. Харесваш ми такъв. Арогантен и горд и силен. Веднъж му беше казала, че и харесва колеблив, че Лустерин бил прекалено арогантен. Защо си тук? Рахвин изпрати мракохратите срещу теб тази нощ. Отвърна тя спокойно. Щях да дойда по-скоро, за да ти помогна, но все още не мога да разкрия пред останалите. Че съм на твоя страна. На негова страна. Една от отстъпниците беше влюбена в него, или по-скоро в мъжа, който той е бил преди 3000 години, и единственото, което искаше от него, бе да отдаде душата си на сянката и да властва над света заедно с нея. Или една стъпка под нея, и освен това да се опита да заеме мястото на тъмния, както и на Създателя. Наистина ли беше толкова луда? Или силата на тези огромни шангрел, наистина беше толкова невероятно могъща, колкото твърдеше тя, в посока на мисълта, по която не искаше да поеме. Защо точно Рахвин ще решава да ме нападне? Ашмодеан твърди, че той гони собствените си интереси, че сигурно ще стои на страна дори в деня на последната битка и ще чака, докато тъмния ме унищожи. Защо не Самаил или Демандрет? Ашмодеан казва, че те ме мразят. Не мен. Те мразят Лустерин, но за отстъпниците това беше едно и също. Моля те, Светлина, аз съм Ранд Алтор. Той изтласка от ума си внезапния спомен за тази жена в прегръдките му. И двамата млади, и току-що научили какво могат да постигнат с помощта на силата. Аз съм Ранд Алтор. Защо не се мирага или Могедиен, или Грен? Но ти сега наистина засягаш интересите му. Тя се изсмя. Не знаеш ли къде се намира той? Фандор? в самия Кемлин. Там той е действителният властелин. Устните й се изкривиха от отврата. Сега е пуснал мъже из града и околностите да му търсят още хубавици. Ран потръпна. Майката на Елейн в ръцете на един от отстъпниците. Но все пак успя да прикрие тревогата си. Ланфеар неведнъж бе проявявала ревност и беше в състояние да издири Елейн и да я убие, ако допусне, че той изпитва някакви чувства към нея защо ли се боя за нея? Още един неумолим факт се понесе в пространството отвъд, празнотата, студен и жесток в своята истинност. Той нямаше да хукне да напада Рахвин дори това, което казваше Ланфяр, да се окажеше вярно. Прости ми, Елейн, но не мога напълно бе възможно и да го лъже. Тя и една сълза нямаше да пролее за някой от останалите отстъпници, ако той ги убиеше всички те пречеха на плановете й, но така или иначе, той бе престанал да реагира на действията на другите. Ако реагираше, те щяха да могат да отгаднат какво ще направи. Нека те да реагират срещу него и да се натъкнат на изненадите му, също както се бяха натъкнали Ланфиар и Ашмодеан. Нима Рахвин смята, че ще се втурна да защитавам Моргейс. Каза той. Виждал съм я само веднъж в живота си. Дверек е част от Андорна карта, но никога не съм виждал там гърдеец на кралицата. Никой не е виждал такъв от поколения насам. Кажи на някой човек от две реки, че Моргейс е неговата кралица, и той със сигурност ще те помисли за луда. Съмнявам се, че Рахвин очаква да се затичаш да защитиш родната си страна, отвърна му Ламфиар Кисело. Но ще очаква да защитиш амбициите си. Освен това, той смята да постави Моргейс на Слънчевия трон и да я използва като кукла докато дойде време да се разкрие. Всеки ден все повече войници тръгват към Кайриен, а ти изпрати тайренски войски на север, за да осигурят владението ти над страната. Нищо чудно, че те е нападнал веднага, що ме разбрал къде си. Ран поклати глава. Причината да изпрати тайренците на север изобщо не беше тази, но не очакваше тя да го разбере. Както и да му повярва, ако и кажеше, впрочем, благодаря ти за предупреждението. Учтивост към една от отстъпниците. Разбира се, нищо друго не можеше да направи, освен да се надява, че поне част от думите й съдържат истина. Добра причина да не я убия. Тя ще каже повече, отколкото си мисли. Стига човек да я слуша внимателно. Надяваше се тази мисъл да е негова, колкото вледеняваща и цинична да беше. Предпазваш сънищата си от мен. От всеки. Това си беше чистата истина въпреки че тя беше също толкова съществена в списъка, колкото мъдрите. Сънищата са мое владение. Ти и твоите сънища сте особено мои. Лицето й си остана гладко, но гласът ти се втвърди. Мога да проникна през твоите прегради. Няма да ти хареса. За да й демонстрира безгрижие, той седна и сложи ръце на коленете си. Смяташе, че лицето му е останало спокойно като нейното. Вътре в него забушува силата. Приготвил беше потоци на въздух, с които да я увърже и потоци на дух. С тях можеше да се сплете щит, който да я заслони от верния извор, но не можеше да си спомни точно как. А без щита всичко друго щеше да е безполезно. Тя можеше да разкъса или да се промуши през всичко, което той заплетеше. Ашмодеян се бе опитал да го научи на тази хитрина, но беше трудно да го упражни при липсата на женски сплит. Ланфеар го изгледа с привидна разсеяност, и красивото й лице за миг се намръщи. Проучих сънищата на аилките, на така наречените мъдри. Те не умеят да се засланят много добре. Можех така да ги изплаша, че никога повече да не сънуват и във всеки случай да не посмеят повече да нахлуват в твоите сънища. А аз си мислех, че няма да ми помагаш открито. Не посмя да й каже да остави мъдрите на мира. Тя преспокойно можеше да направи каквото си поиска въпреки него беше му го подсказала ясно от самото начало, макар и не с думи, че държи на първенството си. Не рискуваш ли така друг от отстъпниците да го разбере? Ти не си единствената, която знае как да нахлува в хорските сънища. Избраните, поправи го тя разсеяно. За миг прехапа пълната си горна усна. Наблюдавала съм сънищата и на момичето. На Егвин. Някога си мислех, че изпитваш чувства към нея. Знаеш ли кого сънува тя? Сина и заварения син на Моргейс. Сина Гавин, най-често. Тя се усмихна и придаде на гласа си подигравателен тон. Да не повярва човек, че едно селско момиче може да има такива сънища. Той осъзна, че се опитва да предизвика у него ревност. Тя наистина вярваше, че си предпазва сънищата, за да скрие мислите си за друга жена. Девите ме пазят, Зорко, каза мрачно той. Ако искаш да разбереш колко Зорко, надникни в сънищата на Изендре. На бузите й избиха алени петна. Разбира се, той не трябваше да разбере какво се е опитвала. Объркване се плъзна по хлъзгавия покров на празнотата. Нима си мислеше, че... Изендре. Ламфеар знаеше, че тя е мраколюбка. Още повече, че самата Ламфеар бе довела Кадир и тази жена в пустоща. И беше подмушнала накитите, за чиято кражба я обвиняваха. Жестоко хапеше Ланфеар, дори когато ухапването й беше надребно. Въпреки това, ако си въобразяваше, че той би могъл да обича нея, то обстоятелството, че изендре е мраколюбка, щеше да й се стори нищожна пречка. Трябваше да ги оставя да я прогонят към драконовата стена, продължи той безгрижно. Но кой знае какво можеше да изкаже тя, за да се спаси? Длъжен съм да закрилям до известна степен нея и кадир, за да запазяш модеан. Цветът на бузите й се стопи, но когато отново отвори уста, на вратата се почука. Ранд бързо се изправи. Никой нямаше да разпознае Ланфеар, но ако намериха в стаята му жена, която девите не са пускали, щяха да възникнат въпроси, а отговори за тях той нямаше. Но Ланфеар вече бе разтворила проход към някъде, където беше пълно с бели копринени завеси и сребро. Помни, че аз съм единствената ти надежда да оцелееш, любов моя. Твърде хладен бе гласът и за такива думи. До мен няма да се боиш от нищо. До мен ще можеш да властваш, над всичко, което е и ще бъде. Тя надигна снежно белите си поли, пристъпи и проходът примигна и изчезна. Чукането на вратата се повтори и той отблъсна са един и рязко я е отвори. И Найла надникна подозрително през рамото му и промърмори. Помислих си, че може би и Зендре. Погледна го Сукор. Сестрите на копието, те търсят навсякъде. Никоя не те е видяла да се връщаш. Тя поклати глава и се изпъна. Винаги се стараеше да изглежда колкото може по-висока. Вождовете са дошли да говорят с Кара Карн, обяви тя официално. Чакат те долу. Мъжете го чакаха в портика с колоните. Небето все още беше тъмно, но първите проблясъци на утрото очертаваха планинските хълмове на изток. Шайдо се раздвижиха, каза Хан, Веднага, щом Ранд се появи. Също и Рейн и миягома, както и Шианде, всички кланове, към Коладин ли се присъединяват или към мен? Попита Ранд. Шайдо тръгват към джангайския проход, отвърна Руарк. Колкото до другите твърде рано е да се каже. Но са в поход с всички копия, които не са нужни, за да защитават твърдините и стадата. Ранд само кимна всичката му решимост да не позволи на никого да му диктува какво да прави и сега това. Каквото и да възнамеряваха останалите кланове, Коладин, изглежда, бе решил да нахлуе в Кайриен. Край на неговите страхотни замисли да наложи мир, ако шай да опустошат Кайриен и нахлуят в дълбочина, докато той си седи в Руидин и чакат другите кланове. Тогава ние също тръгваме към Джангай, каза най-после той. Не можем да го изпреварим, ако е решил да го прекоси, предупреди го Ерим. А Хан Кимна кисело. Ако другите се присъединят към него, ще ни смачкат като слепи черви на слънцето. Няма да седя тук и да чакам да разбера, каза Ранд. Ако не мога да настигна Коладин, смятам да го следвам по петите до Кайриен. Вдигайте копията. Ако успеете да се приготвите, тръгваме още призори. Вождовете му отвърнаха със странния аилски поклон използван само в най-официални случаи, с единия крак напред и ръка, протегната пред гърдите. После си тръгнаха. Само Хан каза нещо. Чак до самия Шейол Гул. Глава 7. Заминаване. Беше ранно сиво утро. Егвин се покатери на седлото и се прозя, и веднага й се наложи да дръпне ловко юздите, защото мъгла заподскача нервно. Животното не беше яздено от седмици аилците не само разчитаха на собствените си крака. Те изобщо избягваха да яздят, макар да използваха товарни коне и молета. Въпреки, че можеше да се намери достатъчно дървен материал за коли, пустоща беше негостоприемна за колелета, нещо, в което се бе убедил не един амбулант. Планините все още скриваха слънцето, но щом то се издигнаше над хоризонта, щеше да стане горещо и нямаше да има удобна шатра, в която да се шмугнеш. Егвиин не беше и много сигурна дали аилското облекло е подходящо за езда. Шалът увил главата й вършеше удивително добра работа, предпазвайки човек от знойните слънчеви лъчи, но бухналите поли щяха да разкрият краката й до бедрата, ако не внимаваше. Мехорите от изгаренията я безпокояха не по-малко отколкото свяна. Слънцето от една страна и цял месец, без седло, едва ли я беше размекнал чак толкова. Надяваше се да не, иначе това пътуване наистина щеше да се окаже много тежко. Егвин улови погледа на Амис и се усмихна на мъдрата. Не тичането предната нощ беше причината да е сънена. Ако не друго, той беше помогнало да заспи още по-здраво. Тя наистина беше намерила с нощи сънищата й, в твърдината студени скали, в някаква ранна вечер, в която дечицата си играеха по засадените с зеленчуци тераси, и лег ветрец полъхваше през долината, докато слънцето потъваше на запад. Разбира се, само това нямаше да е достатъчно, за да открадне от покоя й, но тя бе толкова възбудена след като намери сънищата на Амис, че не се спря. Не можеше, не и в този момент, каквото и да й казваше Амис. Навсякъде около нея гъмжеше от сънища, въпреки че за повечето от тях, тя не беше сигурна, че и са. За повечето, макар и не за всички. Мелайне беше сънувала как кърми малко бебенце, а Баир за един от починалите си съпрузи, като и двамата бяха млади и жълтокоси. Особена предпазливост бе проявила да не нахлува точно в тях. Мъдрите мигом щяха да усетят някой натрапник и тя потръпна, като си помисли какво ли щяха да изторят, преди да я пуснат да си иде. Сънищата на Ранд бяха истинско предизвикателство, разбира се и тя не можеше да не опита да проникне в тях. Сега, след като вече можеше да прескача от сън на сън, защо да не опиташе там, където мъдрите се проваляха? Само, че опитите й да нахлуе в неговите сънища се оказаха подобни на тичане през глава срещу невидима каменна стена. Тя знаеше, че сънищата му са от другата страна, но нямаше нищо, което да отвори, нищо, което да натисне. Стена от нищо. Беше проблем, за който бе решила да се погрижи, докато не го разреши. Но умеше ли си нещо, ставаше опорита като язовец. Около нея Гай Шайн суетливо товареха върху мулета с гънатите шатри и багажа от бивака на мъдрите. Много скоро само някой аилец или много опитен следотърсач щеше да може да разбере, че върху този къс със сухрена глина е имало шатри. Същата дейност кипеше и по околните височини и суматохата достигаше чак до самия град. Не всички щяха да тръгнат, но хиляди се подготвяха за това. Тълпи, аилци, изпълваха улиците, а керванът фургони на господин Кадир се бе подредил изпънат в права нишка на големия площад, натоварен с подбраните от Муарейн неща. В края на колоната стояха трите боядисани в бяло фургона за вода, като огромни бурета на колелета, зад впрягове от по 20 мулета. Фургонът на самия Кадир, в челото на колоната, бе малка бяла каштурка на колелета. С стъпала отзад и метален кюнец на печка, штръкнал над плоския покрив. Дебелият търговец, с нос на ястреб, днес облечен от главата до петите в коприна, с цвят на слонова кост, свали от главата си, невероятно омачканата си мека шапка, докато минаваше покрай нея. Но тъмните му скосени очи останаха безучастни, въпреки широката усмивка, с която я възнагради. Тя го изгледа хладно и извърна глава. Сънищата му бяха определено мрачни и неприятни, да не кажем похотливи също така. Би трябвало да му натикат главата в каца чай от синкавец. Помисли си тя сърдито. Тръгна към покрива на девите сред шетащите Гай Шайн и търпеливо стоящите на място мулета. За нейна изненада, една от тези, които товареха вещите на девите, бе облечена в черна роба, а не в бяла. Жена, ако се съдеше по Олюляваше се под тежината на огромен, затегнат с въжета вързоп. Егвиин подкара мъгла към нея, наведе се, за да надникне под качулката на жената и видя измъченото лице на изендре. По бузите й вече се стичаха вадички пот. Зарадва се, че девите са престанали да пускат жената навън, или по-скоро да я карат да излиза, почти съвсем гола, но и се стори ненужно жестоко да я облекат в черно. След като вече се потеше толкова обилно, можеше направо да издъхне, щом настъпеше същинската дневна жега. Но така или иначе, това си беше работа на Фар Рейс Май, а не нейна. Авиен да и го беше казала учтиво, но много твърдо, а и Найла по същия въпрос се бяха отнесли с нея почти грубо, а една жилава белокоса девът на име Сюлин направо я заплаши да я хване за ухото и да я завлече обратно при мъдрите. Въпреки усилията й да убеди Авиенда да престане, да я нарича Айес Седай, много я дразнеше фактът, че след като бяха преодолели една тънка черта на несигурност спрямо нея, останалите деви бяха възприели убеждението, че тя е просто поредната ученичка на мъдрите. Ами че те дори не я допускаха да пристъпи прага на покрива, освен ако не заявеше, че идва по поръчка. Бързината, с която пришпори мъгла през тълпата, показваше, че не одобрява правосъдието на Фарда Рейс Май изпита неловкото усещане, че някои от девите я следят настръхнали, готови несъмнено да я нахокат, в случай, че си помисли да се намеси. Не и се искаше дори и да си помисли за беглия поглед, който беше хвърлила в сънищата на Изендре, малко преди Коин де да дойде, за да я събуди. Бяха кошмари за мъчения, за неща, които жената изтърпяваше и от които Егвин побягна ужасена. И нещо тъмно и зло тихо се кикотеше, гледайки я как бяга. Нищо чудно, че Изендри изглеждаше толкова изтощена. Ранд се намираше на улицата пред покрива на девите, заметнат с шуфа, за да го пази от изгряващото слънце и облечен в синьо копринено сетре с предостатъчно златни шевици, за да бъде подходящо дори за покоите на някой палат, макар да беше наполовина разтворено пред гърдите му. Коланът му беше с нова тока, изкусна изработка с формата на дракон ясно беше, че той наистина бе започнал да си въобразява, че е голямо нещо. Застанал до JDN, пъстрия си жребец, той разговаряше с вождовете на кланове и на колцина, а търговци, които щяха да останат в Руидиин. Джейсин на плътно до него, сарфата на гърба, изтиснал юздите на едно оседлано муле, купено от господин Кадир, се бе облякал още по-пишно, с сребърни шевици, които почти скриваха черното му пълто и разкошни бели дантели на врата и маншетите. Дори ботушите му имаха сребърни гайтани в горната част. Веселчунското му на метало с стоцветните кръпки наистина разваляше ефекта, но веселчуните без друго си бяха странни хора. Мъжете търговци до един бяха облечени в кадин сор и макар ножовете на коланите им да бяха по-малки от тези на войните, Егвин знаеше, че ако се наложи, те също могат да хванат копията, макар и не напълно, и в тях се долавяше гибелното изящество на събратята им, носещи копието. Жените търговки в бухналите си бели блузи от алгоде и широки вълнени поли, с глави покрити с забратки и шалове, се отличаваха по-ясно, с изключение на девите и на Гай Шайн, както и на Виенда. Всички аилки носеха многобройни гривни и гердани от злато, слонова кост, сребро и драгоценни камъни, кои аилска изработка Кои купени, кои плячкосани. Аилските търговки обаче носеха два пъти повече накити, ако не и още повече. Слухът и долови част от онова, което говореше Ранд. И поне от части оставете Огиерските каменоделци да строят по свой вкус. Поне до толкова, колкото можете да приемете. Няма смисъл, просто да се мъчите да възстановите миналото. Значи ги караше да изпратят хора в някой стединг и да поканят Огиер да възстановят Ройдин. Това беше добре. Голяма част от Тарвалон беше построена от огиерите и там, където ги бяха оставили да следват собствените си замисли, сградите бяха в състояние да секнат дъха на зрителя. Мат вече бе яхнал своя пипе, нахлупил ниско над челото си кожената шапка с широка периферия и опрял на стремето долния край на странното си копие. Както обикновено, зеленото му пълто с висока яка изглеждаше така, сякаш е спал с него неговите сънища тя беше отбягнала. Една от девите много висока златокоса жена се подхилваше закачливо на мат, което изглежда го смущаваше. И как и иначе, тя беше твърде стара за него. Егвин и сумтя. Напълно ми е ясно какво е сънувал той, благодаря дръп на юздите до него и се огледа за авиенда. Той и каза да замълчи и тя млъкна. Промълви мат и кимна към му Арейн и Лан. Тя в бледо синя коприна, стиснала юздите на бялата си кобила, а той в плаща си на стражник, държащ поводите на високия си черен боен кон. Лан наблюдаваше му арейн напрегнато, безизразно както винаги, докато тя изглеждаше готова да се пръсне от нетърпение, втренчила гневни очи Франт. Тя понече да му обясни защо това е лошо да го прави. Стори ми се, че му го казва поне за стотен път. А той отвърна вече съм решил Моарейн. Стой кротко и мълчи, докато не ми остане време и за теб, сякаш очакваше да направи това, което той нареди, и тя го направи, представи си. Това, дето излиза от ушите й, да не би да е пара, кикотът му беше толкова доволен, той бе толкова развеселен от собственото си остроумие, че тя едва се сдържа да не прегърне Сайдар и да му даде хубавичък урок още тук, пред всички. Но вместо това и сумтя, достатъчно високо, за да го накара да разбере, че не одобрява остроумието и на смешките му. Той я изгледа на криво и отново се изкикоти, с което я доса още повече. За миг тя зяпна объркана към Муарейн. Айес се я направила това, което й е наредил Ранд. Без да възрази, това беше все едно някой от мъдрите да се покори или слънцето да изгрее посред нощ. За нападението беше чула, разбира се, мълвата за някакви си гигантски кучета, които оставили следи по камъните, беше плъзнала навсякъде тази сутрин. Не можеше да разбере какво общо имаше то с това, което ставаше тук, но освен новината за Шайдо, то беше единственото ново нещо, за което знаеше, и съвсем недостатъчно, за да предизвика такава реакция. Нищо, за което можеше да се сети, не можеше да я предизвика. Несъмнено Муарейн щеше да й отговори, че не е нейна работа, но тя щеше да го разбере по един или друг начин. Никак не обичаше да не разбира някои неща. Забеляза виенда, която стоеше на най-долното стъпало пред портата на покрива и подкара мъгла, заобикаляйки тълпата около рант. Аилката го гледаше също така втренчено и твърдо като Аес седай, само че с абсолютно безизразно лице. И непрекъснато въртеше костената гривна на китката си, явно без да го осъзнава. По един или друг начин въпросната гривна имаше нещо общо с затрудненията, които тя си имаше с него. Егвин не разбираше защо и как Авиенда отказваше да говори за това, а тя нямаше да си позволи да пита за неща, които могат да смутят някого, особено ако този някой е нейна добра приятелка. Собствената и костена гривна, сгравиран върху нея пламък, и беше дар от Авиенда, за да скрепи връзката им на почти сестри. Ответният ти дар беше един сребърен гердан, който аилката носеше и за който господин Кадир твърдеше, че е кандорски модел и се наричал Снежинки. Наложило и се беше да помоли му Арейн за още малко пари, но и се струваше подходящ подарък за жена, която никога в живота си не е виждала сняг. И нямаше да види, ако не напуснеше пустоща. Каквото и да означаваше тази гривна, Егвин беше убедена, че един ден ще го разбере. Добре ли си, Попита тя. Докато се навеждаше от седлото, полите й се надигнаха и оголиха краката й, но тя беше толкова загрижена за приятелката си, че почти не го забеляза. Наложи й се да повтори въпроса, преди Авиенда да се сепне и да я погледне втренчено. Дали съм добре ли? Разбира се, че съм добре. Позволи ми да поговоря с мъдрите Авиенда. Сигурна съм, че мога да ги убедя, че нямат право просто така да те карат да не можа да се насили да го изрече, особено тук, където всеки в тълпата можеше да чуе. Ама това наистина ли те тревожи? Авиенда придърпа сивия си шал и леко поклати глава. Вашите обичаи все още са твърде странни за мен. Очите й се върнаха отново на Ранд, като железни клинове в рудна скала. Не бива да се боиш от него. Не се боя от никой мъж. Сопна и се илката и очите и метнаха синьо-зелени пламъци. Не искам да се караме, Егвин, но не бива повече да ми казваш такива неща. Егвин въздъхна. Приятелка или не, Авиенда като нищо можеше да изкъса ушите, ако се ядосаше достатъчно. Сънят на Авиенда се бе оказал твърде болезнен, за да го гледа дълго. Гола, с изключение на тази костена гривна, която сякаш я притегляше надолу, все едно, че тежеше 100 фунта, Авиенда тичаше със сетни сили по някакво плато, покрито с печена, напукана глина. А зад нея идеше Ранд, като някой гигант, два пъти по-голям от Огиер, яхнал огромния си Джейде Ен и я настигаше неумолимо. Но не можеш просто ей така да кажеш на приятелката си, че те лъже. Лицето на Егвин леко се изчерви, особено след като трябва да й обясниш и как си го разбрала. Виж, тогава тя наистина ще ми скъса ушите. Няма повече да го правя. Даровичкам така в хорските сънища. Във всеки случай, не и в сънищата на Авиенда не беше никак редно да шпионира сънищата на своя приятелка. Не, че беше съвсем шпиониране, но все пак. Тълпата около Ранд беше започнала да се разпръсва. Той леко се метна на седлото си, на Тейл веднага го последва. Една от търговките обаче, жена с широко лице и коса като пламък, с малък талисман на шията. Нещо като цвете от злато, обработени камъчета и гравирана слонова кост – се задържа. Кара Карн, нима смяташ да напуснеш за винаги триделната земя. Ти говори така, сякаш нямаш намерение да се върнеш тук. При тези думи останалите се спряха и се обърнаха. Тишината се разпростря и заглуши вълните от шепот, с който си казваха какво го е попитала. Ранд също замълча, оглеждаше вдигнатите към него лица. Най-накрая рече, надявам се да се върна, но кой може да каже какво ще се случи колелото тъче така, както самото то пожелае. Поколеба се под изпитателните им погледи. Но ще ви оставя нещо, с което да ме помните. Добави той и пъхна ръка в джоба на пълтото си. Изведнъж, един от фонтаните до покрива бликна, оживял, и водата се заизлива от устата на нелепите делфини, изправени на опашките си. Понататък, от рога, вдигнат над главата на статуя на младеж, швирна силна струя, а още по-надалеч от шепите на две каменни жени също се заизлива живителна влага. Слисани и безмълвни, аилците гледаха как пред очите им фонтаните на руидиин оживевят. Отдавна трябваше да го направя. Ранд, несъмнено го промърмори на себе си, но въпреки плисъка на водата, Егвиин го чу съвсем ясно. Шортенето на стотиците, оживели фонтани, не се нарушаваше от никакъв друг звук. На свирамене, свира мене. Сякаш това изобщо не беше го изненадало. Ала Егвин се взираше в Ранд, не във фонтаните. Мъж, който можеше да прелива. Ранд. Той все пак си е Ранд, въпреки всичко, но всеки път, щом го видеше да го прави, все едно, че го научаваше отново. Беше отрасла съзнанието, че само тъмния е нещо по-страшно от мъж, който може да прелива. Може би Авиенда справо се бои от него, но когато сведе очи към Авиенда, на лицето й изгря нескрита почуда. Толкова много вода бе зарадвала, а Виенда, също както Егвин, щеше да се зарадва от най-фината куприна на Рокля или от градина, пълна с цветя. Време е да тръгваме, обяви Ранд и обърне пастрия жребец на запад. Който все още не е готов, ще трябва да ни настигне. Натаил го последва по петите, яхнал мулето. Защо Ранд позволяваше на този блюдолизец да стои толкова близо до него? Вождовете на кланове Тутакси започнаха да раздават заповеди и суматохата се усили десетократно. Деви и водотърсачи затичаха напред, още в Ардерейс май се скупчиха около Ранд като почет на стража, включвайки по неизбежност и на Таил. Авиенда закрачи до Джейде-Н, вдясно от стремето на Ранд, следвайки скоростта на жребеца, без усилие въпреки обемистите си фусти. Егвиен яздаше домат, Мат, зад Ранд и неговия ескорт беше намръщена. Приятелят й отново бе изписал на физиономията си онази негова мрачна решимост, сякаш му се налагаше да напъха ръката си в змийско гнездо. Трябва да направя нещо, за да му помогна, а захапеше ли с зъбки някой проблем, Егвин не се предаваше. Разположена удобно на седлото си, Муарейн потупваше извитата шия на Аудип с облечената си в ръкавица ръка, но не тръгна веднага да последва Ранд. Хаднан Кадир, извеждаше фургоните си на улицата, подкарал своя начало. Трябваше да го накара да разглоби фургона, за да го натовари, както и другия след него. Амбулантът беше достатъчно наплашен от тая седай, за да го направи безропотно. Вратата Теран Гриал беше в задния фургон, увързана с платнище толкова здраво, че никой повече не можеше да пропадне неволно през нея. Дълга редица аилци, сея до черни очи, крачеше от двете страни на кирвана. Кадири се поклони от капрата и вдигна шапката си. Но погледът му се плъзна назад към колоната. Проточила се чак до големия площад, обкръжен от гората тънки, стъклени колони, които вече изкряха под лъчите на утринното слънце. Да можеше, щеше да прибере всичко, което имаше на този площад, а не само малката част, която можа да се побере на фургоните. Някои от предметите бяха прекалено големи като трите тъмносиви метални пръстена, например, всеки от които широк повече от две крачки, изправени на ръб и съединени по средата. Около това странно творение беше опната кожа на връв, за да предупреждава, че никой не може да се приближава без разрешението на мъдрите. Не, че някой щеше да напира да го направи, естествено. Само вождовете на кланове и мъдрите пристъпваха на площада до някъде спокойно. Само мъдрите си позволяваха да докосват каквото и да е там, и то с голяма сдържаност. В продължение на неизброими години, второто изпитание, пред което заставаше една аилка, пожелала да стане мъдра, бе да навлезе сред дебелия пояс от блестящи стъклени колони и да види точно това, което виждаха мъжете. Преживяваха го повече жени, отколкото мъже. Баир твърдеше, че е защото жените били по-корави, докато според Амисо нези, които са твърде слаби, за да оцелеят, Бивали отсявани много преди да стигнат до тази точка, но това не беше сигурно. Онези, които оцеляваха, не бяха белязани. Мъдрите твърдяха, че само мъжете имали нужда от видим белек. За една жена това, че е останала жива, било достатъчно. Първото изпитание или първото отсяване, преди дори да започне каквато и да била подготовка, беше да се премине през един от тези три пръстена. Кой точно нямаше значение а може би самият избор беше въпрос на съдба. Тази стъпка привидно превеждаше жената през собствения и живот отново и отново, бъдещето и се оказваше проснато пред нея, всичките възможни варианти на бъдеще, в зависимост от всяко конкретно решение, което можеше да вземе в живота си. Между тях смъртта също беше възможност. Някои жени не бяха в състояние да понесат бъдещето повече, отколкото други можеха да се изправят пред миналото си всички възможни бъдещи съдби умът не можеше да побере, разбира се. Омесваха се една в друга и заглъхваха в по-голямата си част. Но жената получаваше усет за нещата, които биха могли да се случат в живота й, за онова, което трябва да се случи и което може да се случи. Обикновено дори онова, което оставаше непредвидимо до последния миг на случването му. Не винаги обаче. Моарейн беше минала през това изпитание лъжичка надежда и чаша отчаяние. Помисли си тя. Не ми харесва да те гледам така, каза Лан. От високия гръб на мандарб и заради собствения си ръст, той я гледаше отгоре и въглите на очите му прозираше безпокойство. Моарейн се сепна и едва сега забеляза, че дори водните фургони на Кадир вече ги бяха подминали. Не бе осъзнала, че се взира към площада толкова дълго. Как? Попита тя и извърна кобилата, за да се присъедини към множеството. Ранд и ескортът му вече бяха излезли от града. Огрижена, отвърна той, изплашена. Никога не съм те виждал изплашена, дори когато орди от тролоци и мърдрали са ни връхлитали, нито дори когато разбра, че отстъпниците са на свобода и че Самаил едва ли не е седнал на главите ни. Да не би да идва краят, тя отново се сепна и съжали, че не можа да го прикрие. Лан гледаше право напред между ушите на жребеца но той нищо не изпускаше. Понякога и се струваше, че може да види падащ лист зад гърба си. Тармон Гайдон ли имаш предвид? Една червеноперка в Селейсин знае точно толкова, колкото и аз. Светлината дано да не го позволи, докато всички печати стоят непокътнати. Чифтът, който тя държеше, също така се намираше в един от фургоните на Кадир, всеки опакован, отделно в съндък, натъпкан с вълна. Различен фургон от този, на който бе натоварена вратата от червен мрамор. За това се беше погрижила. Какво друго да имам предвид? Отвърна той замислено, без да я поглежда. Станала си една нетърпелива. Спомням си времена, когато можеше да чакаш със седмици за най-дребното късче информация, за една дума, без един пръст да ти трепне. А сега, този път я погледна с синеокия си взор който можеше да накара повечето жени да потръпнат боязливо, както и повечето мъже. Клетвата, която даде на момчето му Арейн. Какво? В името на светлината те е обладало. Той се дърпа все по-надалече и надалече от мен. Лан. А аз съм длъжна да бъда край него. Той се нуждае от всяко напътствие, което съм в състояние да му дам. И съм готова да направя всичко, освен да се напъхам в леглото му, за да го получи. Пръстените й бяха показали, че последното би било гибелно. Не, че изобщо го беше допускала. Самото хрумване продължаваше да я шокира. Но в пръстените то се бе оказало нещо, което тя би могла да стори или да намисли да го стори в бъдещето. Несъмнено беше плод на нарастващото й отчаяние, и в пръстените тя бе видяла, че то би причинило разрушаването на всичко съжаляваше, че не можеше да си спомни как точно, във всичко, което можеше да научи за него, се съдържаха ключове към ранталтор. Но в ума и се беше съхранил единствено неоспоримият факт на пълен погром. Навярно ще ти помогне да се унизиш още повече, ако те накара да му донесеш чехвите и да му запалиш лулата. Тя го изгледа. Това шега ли беше? Ако беше шега, никак не беше смешна тя никога не беше стигала до извода, че унижението помага в каквато и да е ситуация. Сюан твърдеше, че отрасването и в Слънчевия дворец в Кайриен било просмукало арогантност дълбоко в костите й, макар самата тя да не можела дори да го усети, нещо, което Муарейн решително отричаше. Но въпреки, че самата Сюан беше щерка на простри бар, тя не отстъпваше на която и да е кралица и за нея думата «арогантност» означаваше противопоставяне на собствените й планове. Щом Лан се опитваше да пуска шеги, колкото и хилави и неуместни да бяха, значи и той се променяше. Близо 20 години я беше следвал неотлъчно и тя отдавна бе изгубила броя на случаите, в които беше спасявал живота й, при това често с огромен риск за собствения си живот. Той винаги беше смятал живота си за нещо незначително, ценен само до толкова, доколкото тя има нужда от него. Някои казваха за него, че се домогва до смъртта така, както един младоженец се домогва до невестата си. Тя никога не беше владяла сърцето му и никога не бе изпитвала ревност към жените, готови да се проснат в краката му. Той дълго бе твърдял, че няма сърце, но миналата година такова се беше намерило, когато една жена му го върза на конец и го увеси на шията си. Той естествено отричаше, не си към Нини в Алмира, бивше премъдра в две реки и сега една от посветените на бялата кула. Но това, че някога ще може да я има. Две неща имал, твърдеше той. Меч, който няма да се скърши, и война, която не може да се свърши. И не би ги заменил с невеста. Виж, за това поне му се беше погрижила, макар че той нямаше да разбере, докато не стане. Ако разбереше, сигурно щеше да се опита да промени нещата, какъвто си беше упорит и глупав мъж. Тази обжарена земя изглежда е изсушила собственото ти унижение, Аллан Мандрагоран. Ще трябва да намеря малко вода, за да порасне отново. Моето унижение е наточено като острие на браснач. Отвърна и той сухо. Ти никога не му позволяваш да затъпее. Той навлажни бяла кърпа с вода от кожения си мях, подаде я мълчаливо и тя е увърза около слепоочията си. Слънцето започваше да се надига над върховете, зад тях, като нажежена топка, разтопено злато. Колоната се проточи като змия по изпепеления склон на Чаендейр. Опашката й все още бе фруидин, а главата й вече бе прехвърлила склона и се спускаше надолу към хълмистите низини, осеяни с скални стълбове, с плоски шапки и канари, прошарени с червено или охра между сивото и кафявото. Въздухът беше така чист, че Муарейн можеше да вижда на мили напред дори след като слязоха от Чейендир. Наоколо се възправяха огромни естествени арки, във всички посоки към небето се извисяваха скалисти върхове. Сухи дерета и ями цепеха земята, рядко осеяна странливи храсти и странни бодливи растения. Редките дървета, криви и чворести. Обикновено също бяха страни и остри шипове. А слънцето превръщаше всичко това в пещ. Корава земя, изваяла корав народ но Лан не бе единственият, който се променяше или когато променяха. Искаше и се да може да провиди в какво ще превърне Ранд, а илците най-накрая. Дълъг път предстоеше на всички. Глава 8. Отвъд границата. Стиснала задния капак на подскачащия фургон, с едната си ръка, Нини вгледаше свирепата прашна буря, заглъхваща в далечината, и крепеше сламената си шапка с другата. Пътят се точеше през тревиста степ, осеяна тук там с малки горички. Тънките стръкове на тревата бяха повехнали от жегата на късното лято. Пръхът, вдиган от колелетата на фургона, до някъде скриваше гледката и освен това я е караше да кашля. Белите облаци по небето мамеха. Дъжд не беше валял, откакто напуснаха Танчико, още преди няколко седмици. Гневът и към разбойниците опитали се да ги спрат, малко преди да успеят да се измъкнат от лодостта на Тарабон, беше преминал, а когато не изпитваше гняв, тя не можеше да усети верния извор, камо ли да прелее. Макар и разгневена, тя се бе изненадала, че успя да вдигне такава буря. Изплющяла веднъж, изпълнена с нейната ярост, стихията бе заживяла свой собствен живот. Елейн също се беше стреснала от величината й, макар и с благодарност, че не се наложи да оставят спасението си в ръцете на Том или Джуилин. Но макар силата й да нарастваше – Учителките и в кулата твърдяха, че ще става така, а определено никой от тях не беше толкова силна, че да надвие една от отстъпниците, както бе направила тя. Та дори така, тя все още си имаше това ограничение. Ако разбойниците се появяха отново, на Елейн щеше да й се наложи да се справя сама. А тя не искаше това и след като старият й гняв бе отшумял, сега тя полагаше усилия да си отгледа нов. Тя се покатери тромаво, почула, Заметнат върху съндъците с стока и се пресегна към едно от буретата с вода, завързани по стените на фургона, заедно с денковете с техните вещи и провизии. Шапката й веднага се озова на тила й, придържана само от забратката. Пръстите й обаче не можеха да издърпат чепа, а ако опиташе с две ръце, сто на сто щеше да падне. Джуилин Сандар, който яздеше отзад на крантавия кафяв кон, беше нарекал бедното животно с невероятното име крашкач, се приближи до фургона, пресегна се и й подаде един от кожените мехове, който беше вързал на седлото си. Тя отпи с благодарност, макар и не много изящно. Изля по предницата на хубавата си сива рокля почти толкова вода, колкото в гърлото си. Роклята беше подходяща за търговка, с високо деколте, фина тъкан и с добра кройка, макар и без никакви окраси. Иглата на лявата и град. Малко кръгче тъмен гранат, обкован със злато, може би беше малко прекалена за търговка, но и беше дар от панархисата на Тарабон, заедно с още накити, много по-богати, скрити в един тайник под капрата. Носеше си я, за да й напомня, че дори жени, които седят на тронове, понякога имат нужда да ги стиснеш за врата и да ги поразтърсиш. Сега, след като и се бе наложило да се оправи саматера, Разбираше малко повече как и защо кулата манипулира крале и кралици. Подозираше, че аматера смята даровете си за един вид подкуп, с който да ги накара да напуснат Танчико. Беше готова дори да им закупи кораб, за да не останат в града нито час повече, отколкото беше необходимо, но никой не искаше да продаде. Малкото съдове, останали в Танчико, които ставаха за нещо повече от крайбрежни разходки, бяха претъпкани с бежанци. Освен това един кораб беше очевидният начин, най-бързият начин да напуснат града, а черната аджа със сигурност щяха да търсят нея, и Елен под дърво и камък след всичко, което се бе случило, поради което се стигна до този фургон и дългия път през земя, разкъсвана от гражданска война и безвластие. Тя вече започваше да съжалява, че толкова настояваше да избегнат корабите. Не, че щеше да си го признае пред останалите, естествено. Когато се опита да върне меха на Джуйлин, той и махна с ръка. Иначе корав мъж, като че ли издялано тъмно дърво, той никак не се чувстваше удобно на гърба на кон. На нея и изглеждаше смешен. Не толкова заради явната нескопостност, с която яздеше, а заради глупавата червената рабонска шапка, която си бе нахлупил върху спластената черна носа, конична, без периферия, висока и с плосък връх. Никак не отиваше на тъмното му тайренско пълто, вталено до кръста и след това падащо свободно. На нея лично и приличаше на торта върху главата му с много мъка продължи да лази напред, с кожения мях в едната ръка и плющящата на гърба и шапка, като в същото време сипеше люти ругатни по адрес на тайренския хващач на кръци. Той ловец на кръци. Никога към Том Мерилин, надут веселчун такъв. И към Елейн от дома Тракант, щерка наследница на Андор, която най-много заслужава да я стиснеш за вратленцето, и да й набиеш малко ум в главата. Смяташе да се напъха на дървената седалка между Том и Елейн, но златокосото момиче се беше притиснало плътно до веселчуна и стискаше под мишница стария глупак с белите мустаци, сякаш се боеше да не изпадне. Свила устни, Нинив трябваше да се примири с мястото в дясно от Елейн. Поне се радваше, че отново беше прибрала косата си на прилична плитка, дебела колкото китката й и висяща до кръста й можеше да си я дръпне, вместо да издърпа ухото на Елейн. До сега момичето се беше държало сравнително разумно, но изглежда нещо в тънчико и беше поразмътило ума. Вече не ни преследват, обяви Нинив, след като се разположи на мястото си. Можеш най-после да го позабавиш това чудо, Том. Можеше да го извика и от задницата на фургона, без да и се налага да се катери по съндъците, но представата как подскача, и им подвиква да забавят я беше спряла. Не обичаше да се прави на глупачка пред собствените си очи и още по-малко и харесваше другите да я виждат изпаднала в глупаво положение. «Я да си сложи шапката!» – сопна се тя на Елейн. «Тази твоя бяла кожа няма да издържи дълго на такова слънце!» Както почти беше очаквала, момичето пренебрегна приятелския й съвет. «Ти караш чудесно!» – възкликна момичето, след като Том дръпна юздите, и подкара в пряга с четирите коня ходом. Високият джилав мъж и е изгледа и рунтавите му бели вежди помръднаха. Но единственото, което отвърна, беше «Имаме си нова компания отпред, дете». Е, може би не беше чак такъв глупак. Нини в погледна и видя конната снежноплаща колона на полегатото на Нагорнище, пред тях, педесетина мъже с лъскави брони и блестящи конични шлемове придружаваха керван тежко натоварени фургони че да на светлината. Тя изведнъж много се замисли за кожената каишка, висяща на шията и под роклята, и за двата пръстена, подмятащи се между гърдите й. Тежкият златен пръстен с печат на лан, пръстенът на кралете на изчезналия малкиер, нямаше да говори нищо на белите плащове, но ако видеха пръстена на великата змия. Глупава жена, как ще го видят, освен ако не решиш да се съблечеш? Тя притеснено огледа двамата си спътници. Елейн не можеше да престане да е красива, а сега, след като беше пуснала Том и отново пристягаше зелената забратка, крепяща сламената й шапка, жестовете й изглеждаха по-уместни за кралски трон, отколкото за търговски фургон. Но като се изключеше това, че е синя, роклята й не се отличаваше особено от тази на Нинив. Накити по себе си нямаше. Беше нарекла даровете на аматера безвкусни дрънкулки. Щеше да мине бяха успявали вече 50 на пъти, откакто напуснаха Танчико. Едва, само че това беше първата им среща с бели плащове. Том, в дрехите си от груба кафява вълна, можеше да мине за някой от хилядите чворести белокоси мъже, изкарващи прехраната си с фургони. А Джуилин си беше Джуилин. Той знаеше как да се държи, въпреки че имаше вид на човек, който вместо да язди кон предпочита да си е стъпил здраво на краката, с бойната си тояга в ръце – или меч от рушача, който носеше на колана си. Когато няколко бели плаща се отделиха от челото на колоната, Том отбив едната страна на пътя и спря. Нинив изписа на лицето си добродушна усмивка. Надяваше се да не са решили, че им трябва още един фургон. Светлината дано да ви освети, капитане. Обърна се тя към тесноликия мъж, който очевидно беше водачът им, единственият, който не носеше пика. Нямаше никаква представа какъв ранг означават двата златни пискюла на лявата страна на плаща му, точно под сияйния слънчев изгрев, който носеха всички, но според личния и опит мъжете бяха склонни да приемат всяко ласкателство. Много се радваме, че ви виждаме. Едни разбойници се опитаха да ни ограбят няколко мили назад по пътя, но като по чудо се изви буря и едва се спас. Вие сте търговка, малко търговци, идват от към Тарабон напоследък гласът на мъжа беше също тъй груб, както и лицето му, а той имаше такъв вид, сякаш всичката възможна радост се бе изпарила от него, още когато е излязал от бебешката люлка. Подозрителност изпълваше тъмните му, дълбоко хлътнали очи. Нинив не се съмняваше, че и това също е нещо постоянно при него. За къде сте тръгнали и с какво? Бойкараме, капитане. Доста се понапъна, за да задържи усмивката си под този суров немигащ поглед. Том твърде сполучливо се правеше на отекчен, просто фургон джия, на когото му е все тая ще карали или ще дреме, стига да му плащат, а Джуилин, ако и да не сваляше тъпата си шапка, която все някога трябваше да махне от тъпата си глава, поне не приличаше на нещо повече от някой неособено заинтересован наемник, който няма какво да крие. Когато погледът на белия плащ се измести към Мелейн, Ниниф усети как тя се вкучани и бързо заговори. Тарабонски бои, най-добрите в света, мога да получа добра цена за тях в Андор, по сигнал от страна на капитана, или какъвто там беше, един от останалите бели плащове мина с коня си зад фургона, сряза едно от въжетата с камата си, отметна единия край на платнището и огледа съндаците надписани са Танчико, лейтенант, на този пише Алено. Искате ли да ги отворя? Нинив се надяваше, че офицерът на белите плащове ще приеме тревогата, изписана на лицето и правилно. Макар и да не поглеждаше към Елейн, почти усети как тя напира да скастри войника за лошите му обноски. Но пък всеки истински търговец щеше да се притесни, ако изложат боите му на външно влияние ако благоволите да ми покажете съндъците, които искате да ви се отворят, капитане, ще съм повече от щастлива да го сторя сама. Мъжът изобщо не реагира нито на пресиленото и ласкателство, нито на предложението и за съдействие. Съндъците са запечатани, за да ги предпази от прах и вода, нали разбирате? Ако капакът на съндъка се щупи, няма да мога да го запечатам с восък. Керванът се заточи покрай тях сред облак прах. Кочияшите бяха грубо облечени обикновени мъже, но войниците яздеха в дървено изправени и дългите им пики бяха наклонени под един и същи ъгъл. Макар са запотени лица и покрити с прах, изглеждаха корави мъже. Лейтенантът на белите плащове изтри под та от челото си и даде знак на подчинение си да се отдръпне от фургона. Очите му не се откъсваха от Нинив. Значи от Тънчико идвате? Нинив кимна. Самото въплъщение на добродушие и откритост. Да, капитане, от Тънчико. Какво ново в града? Носят се разни слухове. Слухове ли, капитане? Когато напуснахме, нямаше почти никакъв ред. Градът беше пълен с бежанци, а в околностите гъмжеше от бунтовници и разбойници. Търговията почти не съществува. Това си беше самата истина чиста и проста. Точно за това тези бои ще ми докарат много добра цена. В скоро време, струва ми се, на пазара няма да има добрата рабонска боя. Не ме интересуват бежанците, търговията и боите Търговко отвърна и хладно офицерът. Андрик все още ли беше на трона? Да, капитане явно според мълвата някой беше завзел трона в Танчико и беше свалил краля. И може би някой наистина го беше направил. Но кой? Някой от разбунтувалите се лордове, които се биеха помежду си също така е яростно, както срещу Андрик или заклетите в дракона, които се бяха обрекли на преродения дракон. Без дори да са го видели. Когато напуснахме, Андрик все още беше крал, а Аматера все още си беше панархеса. Очите му подсказваха, че се съмнява в искреността й. Говори се, че са се намесили вещиците на Тарвалон. Да си виждала някоя Айес Седай или да си чувала за тях, не капитане, отвърна бързо тя. Пръстенът на великата змия между гърдите й, като че ли започна да й пари кожата. 50 бели плаща, толкова близко до тях. Този път една прашна буря нямаше да помогне. А и все едно, колкото и да не искаше да си го признае, тя беше по-скоро изплашена, отколкото е досана. Простите търговци не се бъркат в такива неща. Той кимна и тя рискува да го попита нещо. Каквото и да е, само за да смени темата. Ако благоволите, капитане, влезли ли сме вече в Амадиция? Границата е на 5 мили на изток, обяви той. За сега, първото село, в което ще влезете, е мърдецин. Подчинете се на закона и ще бъдете добре. Там има гарнизон на чедата на светлината. Каза го така, сякаш гарнизонът щеше да използва цялото си време, за да се увери, че се подчиняват на закона. Вие да промените границата ли сте дошли? Попита Елейн изведнъж и много хладно. Нинив беше готова да я удуши. Хлътналите подозрителни очи мигом се преместиха към Елейн и Нинив каза припряно. Простете и, милорд капитане, това е дъщерята на най-голямата ми сестра. Въобразява си, че е трябвало да се роди като благородна лейди, а в същото време не може да се държи настрана страна от момчетата. Затова майка и изпрати с мен. Възмутеното ахване на Елейн си дойде точно на място. При това прозвуча съвсем искрено. Нинив си помисли, че май не беше нужно да добавя и това за момчетата, но изглежда свърши работа. Белият плащ ги изгледа още веднъж продължително, след което каза Лорд-капитан, командират изпраща храна в Тарабон. Помощ за гладните. Иначе Тарабонската паплач ще нахлуе през границата и ще започне да краде всичко, което става за дъвчене. Вървете в светлината, добави той, след което подкара коня си в галоп, за да догони челото на колоната. Не беше нито съвет, нито благословия. Том подкара фургона, веднага щом офицерът ги остави на мира, но всички запазиха мълчание, докато не отмина и последният войник, и прахолякът, вдиган от кервана, не се слегна. Нинив глътна малко вода, за да накваси гърлото си, натика меха в ръцете на Елейн и съска. «Що за глупости дрънкаш? Не си на майчиния си трон! Ти пълзиш, Нинив. Гласът на Елейн се изтани в подигравателна сервилност. «Много съм добричка и послушничка, капитане! Мога ли да ви цункам бутушите, капитане? Нали уж сме търговци, а не маскирани кралици? търговците не са длъжни да бъдат блюдолисти. Късмет имаш, че той не си помисли, че се мъчим да скрием нещо, като се правим на толкова раболепни, но и не си вират носовете пред 50 бели плаща с пики. Или може би се надяваше, че ще ги надвием всички с помощта на силата, ако се наложи. А ти защо му каза, че не мога да стоя на страна от момчетата? Бях готова да му кажа всичко, което би го накарало да се махне и да ни остави на мира. А ти я да млъкнете и двете. Скастри ги Том. Докато не са се върнали да видят коя от двете убива другата. Нинив се извъртя да погледне назад, макар да знаеше, че белите плащове вече са твърде далече, за да ги чуят. Елейн направи същото. Нинив здраво стисна плитката си и погледна сърдито том, но Елейн отново се притисна до ръката му и направо му загука. Прав си Том. Съжалявам, че повиших тон. Джулин ги гледаше накриво, като се правеше, че хич не ги гледа. Беше достатъчно благоразумен, за да не се приближава и да се включва в малкия скандал. Границата между Тарабон и Амадиция се бележеше само от два високи каменни стълба от двете страни на пътя. Хълмовете постепенно взеха да стават малко по-високи, но иначе земята си оставаше все същата. Кафяват трева и горички, без почти никакви зелени листа, с изключение на пиниите и други вечно зелени. Ниви с каменни синори и покрити с слама каменни фермерски къщи, осейваха склоновете и падините, но имаха запуснат вид. Не се вдигаше пушек от комините, нямаше хора работещи по полето, нито овце или крави. Тук там кокошки щъкаха из някой фермерски двор край пътя, но се разбягваха, подплашени от трополенето на фургона. С гарнизон на бели плащове или не, хората явно не искаха да рискуват с набезите на тарабонски мародери толкова близо до границата когато от върха на поредния хълм видяха Мърдецин, на слънцето все още му оставаше дълъг път, докато се изкачи до зенита. Селището пред тях изглеждаше твърде голямо, за да се нарече село. Почти една миля в диаметър, на склоновете на два хълма, между които течеше река. Виждаше се широк каменен мост, а много от къщите бяха покрити с плочи вместо със слама. Широките улици бяха изпълнени с народ. «Ще трябва да си купим провизии», каза Нинив но е добре да побързаме. Можем да покрием все още много разстояние, преди да се е стъмнило. Вече губим сили, Нинив, каза Том. От призори до мрак всеки ден, почти цял месец. Един ден почивка няма да е от толкова значение. Тарвалон е далеко. Не изглеждаше особено уморен. По-скоро с нетърпение очакваше да посвири на лютнята си или на флейтата в някоя от кръчмите и мъжете да го черпят с вино. Джуилин най-после се беше приближил до фургона. Мога да изкарам един ден и пеш. Не знам кое е по-лошо. Това седло или тази капра. Мисля, че трябва да намерим някой хан, каза Елейн. Умръзна ми да спя в този фургон, а и ще ми е приятно да слушам приказките ти в гостилницата, Том. Търговци с един фургон са почти като амбуланти. С Кастрия Нинив. Не могат да си позволят хан в градче като това. Самата тя не знаеше дали това е вярно или не но колкото и да жадуваше за баня и чисти чершафи, нямаше да позволи на момиченцето да продължава да отпраща предложенията си към Том. Едва след като думите излязоха от устата й, осъзна, че е готова да отстъпи на Том и Джуилин. Един ден няма да навреди. Пътят до Тарвалон е дълъг. Съжали, че не бе настояла за кораб. С някой бърз кораб, с плътноход на морския народ, да речем, щяха да се доберат до Тир за една трета от времето, което им беше нужно, докато прекусят Тарабон, стига да имаха попътни ветрове. А с една добра ветроловка на Ата Анмире това нямаше да е проблем. Тя или Елейн също можеха да се справят с това, впрочем. Тайренците знаеха, че те двете са приятелки на Ранд, и дори само от страх да не би да оскърбят с нещо прерудения дракон, щяха да им осигурят каляска и ескорт за пътя им до Тарвалон. Намерете място за бивак, каза тя с неохота. Трябваше все пак да настои за кораб. Можеха вече да са в кулата. Глава 9. Сигнал. Нинив трябваше да признае, че Том и Джуилин бяха намерили добро място за лагеруване. Рядка горичка на един източен склон на по-малко от миля от мърдецин. Киселици и някакъв вид ниска върба са сведени към земята клони скриваха фургона от към пътя и градчето – малко поточе се стичаше от каменна издатина, близо до върха на склона и осигуряваше достатъчно вода за нуждите им. Под дравчетата дори се оказа малко по-прохладно, долавяше се лек, благословен полах на вятър. След като двамата мъже напоиха животните и вързаха конете, така че да могат да пасат със сухрената трева, хвърлиха езитура, за да решат кой да отиде с крантавия кон в мърдецин, за да напазарува. Подхвърлянето на монетата се беше превърнало в ритуал между двамата. Том, чиито ловки пръсти бяха навикнали да правят фокуси, сега има. Сега няма пред публика. Никога не губеше. Затова напоследък честа да хвърля монетата винаги се падаше на Джуилин. Том пак спечели и докато се качваше на кръшкач. Нинив навря главата си под капрата на фургона и надигна долната дъска с ножа си. До двете малки позлатени ковчежета, съдържащи даровете на аматера в накити, имаше няколко издути кожени кесии. Панархисата беше проявила преголяма щедрост, само и само да им види по-скоро гърба. В сравнение с тях останалото изглеждаше дреболия. Малка котия от тъмно дърво, полирана, но без окраса и резба. И изтъркана кесия, в която имаше нещо плоско и кръгло. Котията съдържаше двата терангреала, които бяха успели да иземат от черната аджа и двата свързани с сънищата, а кесията – това беше тяхната голяма награда от Танчико. Един от печатите на затвора на тъмния. Колкото и да и се искаше да разбере къде ще ги отпрати Сюан Санче да преследват черната аджа, печатът беше главната причина за нетърпението и да стигнат час по-скоро в Тарвалон. Докато вадеше монети от една от кесиите, Нинив избягваше да го докосва. Искаше и се да го връчи най-после на Амирлин и да се свърши. Понякога, когато се намираше близо до това нещо и се струваше, че усеща как тъмния се мъчи да се освободи, тя се погрижи Том да тръгне с джоб, пълен с сребърници, и с изричното указание да потърси плодове и свежи зеленчуци. Оставиш ли един мъж да купи каквото сам реши, най-вероятно ще ти се върне без нищо друго, освен месо и боб. Коцукането на Том, който поведе коня по пътя, я накара да направи гримаса. Стара рана и за нея вече нищо не можеше да се направи. Твърдеше му Арейн. Това е гризеше също толкова колкото самото коцукане. Нищо не можело да се направи. Когато бе напуснала две реки, го беше направила за да предпази трима младежи и една девойка от своето село, отмъкнати в нощта от една айс седай. Беше стигнала чак до тарвалон. Водена от надеждата, че ще успее някак да им помогне и от желанието си да накаже му Арейн. Но от тогава светът се беше променил. Или пък тя самата вече го виждаше по различен начин. Не, не аз съм се променила. Аз съм си същата. Просто всичко друго се промени, а сега единственото, което можеше да направи, бе да защити самата себе си. Ранд вече бе това, което бе, и връщане нямаше, а Егвин напористо вървеше по собствения си път. Без да позволява на никого и на нищо да я спре. Дори пътят и да я водеше към пропаст. Мат пък се беше научил да не мисли за нищо друго, освен за жени, за голяй и за комар. И тя самата от време на време дори се улавяше, че изпитва съчувствие към Моарейн, което я отвръщаваше. Добре, че Перин поне се беше върнал в родния край. Или поне така бе чула тя от Тегвин, от втора ръка, от Ранд. Навярно Перин беше в безопасност. Преследването на черната Аджа. Беше нещо добро, справедливо и удовлетворително. И страшно, макар тя да се стараеше да скрие последното дори от самата себе си. Тя беше вече пораснала жена, а не момиченце, което има нужда да се скрие под майчината си престилка. И все пак не това беше главната причина да продължава упорито да си блъска главата в стената, да продължава да се мъчи да научи как да използва силата, след като в повечето случаи не можеше да я прелива повече от Том. Причината се криеше в таланта, наречен царителство. Като премъдра на Емондово поле, тя бе много удовлетворена, че може да привлече женския кръг около своя начин на мислене, особено след като повечето бяха достатъчно възрастни, за да й бъдат майки. Малко по-голяма от Елейн, тя се бе оказала най-младата премъдра в две реки от край време. И дори още повече, когато видеше, че селският съвет – прави това, което им се каже, колкото и опърничави да бяха мъжете. Най-голямото удовлетворение, което беше изпитвала обаче, бе в това да намери подходящата комбинация от билки, с които да излекува някоя болест, а да цери с помощта на силата. Беше го правила вече пипнешком, лекувайки неща, които с другите си умения никога нямаше да успее. Радостта от това беше достатъчна, за да я просълзи. Един ден смяташе да изцери Том и да го види как отново танцува. Един ден щеше да изцери дори онази рана на хълбука на Рант. Със сигурност нямаше нищо, което да не може да бъде изцерено, не и ако жената, владееща силата, е решена до край. Обърна се и видя, че Елейн е напълнила ведрото, което по време на път висеше под фургона и беше коленичила, за да си измие ръцете и лицето, загърнала раменете си с кърпа, за да запази роклята си. Точно това искаше да направи и тя в такава жега беше приятно да се измиеш. В повечето случаи нямаше никаква вода, освен тази в буретата, а тя беше нужна повече за пиене и готвене, отколкото за миене. Джулиен седеше, опрял гръб на едно от колелетата на фургона, дебелата, колкото палец, стояга от бяло дърво, бе опряна до него. Главата му беше клюмнала, глупавата шапка бе килната небрежно над очите му. Май дремеше. Имаше неща, които той и Том не знаеха. Неща, които беше най-добре изобщо да не узнават. Седна на сухите листа до Елейн и каза, мислиш ли, че Танчико наистина е паднал? Елейн триеше бавно на сапонисано парче плат по лицето си и не отговори. Нинив продължи. Смятам, че онези Айес Седай на белия плащ бяхме ние. Може би, гласът на Елейн беше хладен. Очите й бяха сини като лед. Не погледна Нинив и навярно слуховете за това, което ние направихме, са се смесили с другите. Тарабон много лесно може да е получил нов крал и нова панархеса. Нинив едва овладя еда си и дори не си дръпна плитката. Вместо нея стисна коленете си. Опитваш се да я предразположиш. Дръж си езика, а матера беше трудна, но не ми се иска да е пострадала. А на теб, симпатична жена, обади се Джуилин особено в онези роклички на тарабонските слугинчета. И се подсмихва едно сладко. Помислих си, че забеляза как го изгледаха двете селейн и побърза да килне отново шапката си, преструвайки се на заспал. Двете селейн се спогледаха и Нинив разбра, че приятелката и е помислила същото като нея. Мъже, каквото и да се е случило с аматера, Нинив, тя вече е зад нас. Този път гласът на Елейн прозвуча по-нормално ръката й с насапонисания парцал спря. Желая и всичко най-добро, но преди всичко се надявам, че черната аджа не е зад нас, че не ни преследва, искам да кажа. Джуилин се размърда неспокойно. Той все още се чувстваше неловко при мисълта, че черната аджа съществува наистина, а не е само някаква приказка. Трябва да е щастлив, че не знае това, което знаем ние, нив. беше длъжна да си признае, че мисълта не е особено логична – но ако той знаеше, че отстъпниците са на свобода, дори глупавата заповед на Ранд да се грижи за нея и Елейн нямаше да го задържи да не побегне. Все пак понякога той се оказваше от полза. И двамата с Том бяха от полза. За един веселчун Том знаеше твърде много за света. Ако ни гонеха, до сега да са ни настигнали. Това си беше чистата истина, като си имаше предвид обичайната тромава скорост на фургона. Ако имаме късмет, те все още не знаят кои сме. Елейн кимна, мрачно, но с отново възстановена самоувереност и започна да изтрива лицето си. Понякога беше почти толкова решителна, колкото някоя жена от две реки. Лиандрин с повечето си дружки със сигурност са се измъкнали от Танчико. Навярно всичките. А ние все още не знаем коя дава заповеди на черната Аджа в кулата. Ни ни втрепна. Наистина, те разполагаха с списък от 11 имена но озовяха ли се отново в кулата, почти всяка Айес Седай, с която заговореха, можеше да се окаже черна Аджа, или която и да срещнеха по пътя си. Впрочем, по същата логика, всеки, когато срещнеха, можеше да е мраколюбец, но това не беше едно и също, не и в същата степен. Но повече от черната Аджа, продължи Елейн, се безпокоя заради Мо. Нинив бързо сложи ръка на рамото й и кимна към Джуилин. Елейн се окашля и продължи. Заради моята майка. Тя няма причина да те харесва, Нинив. Дори напротив, тя е много далече от тук. Нинив се зарадва, че гласът ти остана спокоен. Не си говореха за майката на Елейн, а за отстъпницата, която тя бе победила. Част от нея се надяваше трескаво Могедиен наистина да е много далече. Ама много. А ако не е? Ако не? Не е, отвърна твърдо Нинив, но въпреки това притеснено присвира мене. Част от нея все още помнеше униженията, преживени в ръцете на Могедиен. И тя не желаеше нищо повече от това отново да се изправи срещу тази жена и отново да я срази, този път окончателно. Само, че ако Могедиен не изненадаше, ако се появеше, когато тя не е ядосана достатъчно, за да може да прелее, същото беше в сила за всеки от отстъпниците, разбира се, както и за всяка от черните сестри, впрочем, но след танчико Могедиен имаше особени причини да я мрази лично. Никак не беше приятно да си мислиш, че една от отстъпниците знае името ти и най-вероятно иска главата ти. Това е просто един гаден страх, каза си тя рязко. Ти не си страхливка и няма да бъдеш. Но това не спираше сърбежа между плешките и всеки път, когато си помисляше за Могедиен, сякаш отстъпницата се взираше в гърба май непрекъснатото оглеждане за разбойници ме е изнервило. Подхвърли небрежно Елейн, докато подсушаваше лицето си с кърпата. Странно, но напоследък понякога, когато се унеса, имам чувството, че някой ме следи. Нини все сепна, думите й прозвучаха като ехо на собствените й мисли. Но после осъзна, че има леко ударение върху думичката унеса. Не какъв да е унес, а унесът на тел Айеран Риот. Още нещо, за което мъжете не знаеха. Тя имаше същото усещане, но пък в света на сънищата често се усещаха невидими очи. Колкото и да беше неприятно, те бяха обсъждали това усещане и преди. Какво пък майка ти не е в сънищата ни, Елейн? Иначе сигурно щеше и на двете здравата да ни издърпа ушите. Каза го небрежно, но Могедиен най-вероятно щеше да ги изтезава, докато не я замолят за смърт. Или да осигури кръг от 13 черни сестри, и 13 мърдрала. Така можеха да ги обърнат към сянката, въпреки волята им, да ги свържат с тъмния. Навярно Могедиен можеше да го направи и сама, не бъди глупава. Ако можеше, тя щеше да го направи. Тия победи, Забрави ли? Дано да си права, отвърна трезво Елейн. Няма ли най-после да ми дадеш да се измия? попита раздразнено Нинив. Можеха да не говорят толкова за Могедиен. Отстъпницата трябваше да е някъде далече едва ли щеше да ги остави на мира, ако знаеше къде са. Светлина дано да е вярно. Елейн изля ведрото и го напълни отново. Обикновено беше мило момиче, когато се сетеше, че не се намира в кралския палат на Кемлин и когато не се държеше глупаво. Затова Нинив щеше да се погрижи, когато се върнеше Том. Нинив се изми и се залови да подреди бивака. Накара Джуилин да накърши сухи клони от дърветата за огън. Когато Том се върна, постелите на двете селейн вече бяха изпънати под фургона, а тези на мъжете. Под клони на една от върбите имаше достатъчно дърва за огрев, котлето с чай стиваше върху пепелта на огнището и дебелите глинени чаши бяха измити. Джуилин сумтеше нещо и пълнеше буретата с прясна вода. Елейн и Нинив се бяха пременили с чисти рокли, бяха минали от другата страна на фургона. Том започна да показва покупките, и да обяснява какво е видял. Мардецин не е толкова процъфтяващ, колкото изглежда от пръв поглед. Той сложи на земята една турба с ябълки и още една с някакъв тъмно-зелен сбръчкан зеленчук. При тази замряла търговия Старабон градът Запада. Останалото изглежда бяха само турби с боб и ряпа, плюс говеждо, наръсено с червен пипер и осолен бут. И една сива глинена бутилка, запечатана с восък, за която Нинив беше сигурна, че е пълна с ракия. И двамата мъже се бяха оплаквали, че си нямат нещо да му ударят вечер. Не можеш две крачки да направиш по улиците, без да срещнеш бели плащове. Той поглади дългите си мустаци и за миг се омисли. Не мога да разбера какво е намислил. Том не обичаше нещо да не му е ясно. Обикновено няколко часа пребиваване в едно място му бяха достатъчни, за да долови всички течения между домове на благородници и търговци. Съюзите заговорите и контразаговорите, които съставляваха така наречената игра на домове. Според слуховете Няо се опитва да предотврати война между Юлиан и Алтара, или може би между Юлиан и Моранди. За такова нещо е безмислено да събира войници. Едно нещо ще ви кажа обаче. Каквото и да твърди онзи лейтенант, храната, която се изпраща в Тарабон, се изкупува с кралски данък и хората никак не са доволни от това. Не искат да хранят тарабонците. Крал Айлрон и лорд капитан. Командират не са наша грижа. Каза Нинив, докато оглеждаше донесеното от него. Три осолени бута: ще минем през амадиция, колкото можем по-бързо. Навярно, двете с Елейн ще имаме повече късмет с намирането на зеленчуци от теб. Имаш ли нещо против да се поразходим, Елейн? Елейн веднага стана. Оправи сивите си поли и вдигна шапката си от фургона много добре ще ми дойде след толкова седене на тази седалка. Може би няма да е лошо за разнообразие Том и Джулин да ми позволяват от време на време да язде кръшкач. За първи път тя не погледна стария весел чунско кетство, което все пак беше нещо. Том и Джуилин се спогледаха. Тайренският хващач на измъкна от джоба на пълтото си монета, но Нинив не му остави възможност да я подхвърли. Ще се оправим и сами. Трудно може да се очаква някаква неприятност, при толкова много бели плащове, които поддържат реда. Тя намести шапката на главата си, опипа дали за братката е стегната здраво и изгледа твърдо двамата мъже. А освен това, всички тези неща, които е накупил Том, ще трябва да се заделят за по-късно. Двамата мъже кимнаха бавно и неохотно, но все пак се подчиниха. Понякога наистина приемаха ролите си на техни защитници прекалено на сериозно.